Трета книга – Царства. У евреите – първа книга на царете. Глава първа. Когато Давид остаря и изпълни години, завиваха го с дрехи, ала не можеше да се стопли. Тогава неговите слуги му казаха: «Нека потърсят за нашия цар господар млада девица, за да стои при царя да го гледа и да лежи при него, и ще бъде топло на нашия цар господар». И търсиха по всички израилски предели хубава девица, и намериха Ависага, сунамитка, и я доведоха при царя. Девицата беше много хубава, тя гледаше царя и му прислужваше, царят обаче я не позна. Адония, син от Агита, се възгордя и казваше: «Аз ще бъда цар, па си набави колесници, конници и 50 души и скороходци». Но баща му го не безпокоеше никога с питане, защо правиш това. А той беше много хубав и му се беше родил след Авесалома. И съветваше се той с Саруевия син Йоава и със свещеник Авиатара, и те помагаха на Адония. Но свещеник Садок и Ванея, Йодаев син, пророк Натан, Семей, Риси и Давидовите юнаци не държаха страната на Адония. И Адония закла овци, волови и телци при камъка Зохелет, що е при извора Рогел, и покани всичките си братя, царски синове и всички юдеи, които служиха при царя, а пророк Натана и Ванея, и онези юнаци и брата си Соломона не покани. Тогава Натан рече на Вирсавия, Соломонова майка, думайки: «Чули, че Агитиновия син Адония се прогласил за цар, а нашия господар Давид не знае за това? Сега, ето, аз те съветвам, спасявай живота си и живота на сина си Соломона. Иди и влез при цар Давида и му кажи: не кле ли си, господар на мой царю, на рабинята си, думайки, син ти Соломон ще бъде цар подир мене, и той ще седне на престола ми? Защо тогава се е прогласил за цар Адония? И ето, докле още говориш там с царя, ще вляза и аз след тебе и ще допълня твоите думи». Вирсавия отиде при царя в спалнята. Царят беше много стар и сунамитката Ависага му прислужваше. Вирсавия се наведи и се поклони на царя, и царят попита: какво искаш? Тя му отговори: «Господарю мой, царю, ти се клее на рабинята си в Господа, твоя Бог. Син ти Соломон ще царува подир мене, и той ще седне на моя престол. А сега ето, Адония се прогласила за цар, пък ти, господарю мой, царю, не знаеш за това. Той заклал много волове, телци и овци и поканил всички царски синове. Свещеник Авиатар и военачалника Йоава и Соломона твоя раб не поканил. Но цар си ти, господарю мой, и към тебе се обърнати очите на всички израилтяни, за да им обявиш кой ще седе на престола на моя цар господар след него. Инак, кога моят господар царят почине при отците си, ще обвинят мене и сина ми Соломона». Докле тя още говореше с царя, дойде и пророк Натан. Обадиха на царя, думайки: ето пророк Натан. И той влезе при царя и му се поклони ничком до земи. И Натан каза: «Господарю мой, царю, казал ли си ти, Адония ще царува след мене, и той ще седне на моя престол? Защото сега той слязал, заклал много волове, тълци и овци, поканил всички цареви синове, военачалници и свещеник Авиатара, и ето те да ти пият у него и викат: да живее цар Адония. А мене, твоят раб свещеник Садока, Йодаевия син Ванея, и твоят раб Соломона не покани. Не е ли станало това по волята на моя цар господар? И защо ти не откри на своя раб кой ще седе на престола на моя цар господар след него?» Отговори цар Давид и рече: «Повикайте ми Вирсавия». Тя влезе и застана пред царя. Царят се кълнеше и думаше: «Жив Господ, който избавил душата ми от всякаква беда! Както ти се клея Господа Бога Израилев, думайки, че син ти Соломон ще царува след мене, и той ще седе на престола ми вместо мене, тъй ще и направя това днес». Тогава Вирсавия се наведе ничком до земи, поклони се на царя и рече: «Да живее моят господар цар Давид довека». И цар Давид каза: «Повикайте ми свещеник Садока, пророк Натана и Йодаевия син Ванея». И те влязоха при царя, и царят им рече: «Вземете със себе си слугите на вашия господар, качете Соломона, моя син, на мулето ми и го заведете в Гион. Нека го помаже там свещеник Садок и пророк Натан за цар над Израиля, затръбете с тръба и извикайте да живее цар Соломон. След това придружете го назад и той ще дойде и ще седне на моя престол. Той ще царува вместо мене, не му съм завещал да бъде вожд Израилев и на Юда.
Ване, Йодаев син отговори на царя и каза: Амин, тъй да каже Господ Бог на моя цар господар, както Господ беше с моя цар господар, тъй да бъде той и с Соломона, и да възвеличи престола му повече от престола на моя господар, цар Давида. Тогава свещеник Садок, пророк Натан, Йодаевият син Ване, хелетейци и фелетейци, отидоха и качиха Соломона на цар Давидовото муле и го поведоха към Гион. И свещеник Садок взе рок селей от скинията и помаза Соломона, и затръбиха с тръба, и цял народ завика да живее цар Соломон. И целият народ придружаваше Соломона, и народът свиреше с пищалки, и се много радваше, тъй че земята ехтеше от вековете му. И чу Адония, и всички поканени от него, щом бяха престанали да ядат, а Йоав, като чу тръбен звук, запита: от какво е той шум на вълнуващия се град? Докле още говореше, дойде Йонатан, син на свещеник Авиатара. И Адония каза: влез, ти си честен човек и носиш добра вест. Йонатан отговори и рече на Адония: да, нашият господар цар Давид постави Соломона за цар. И царят изпрати с него свещеник Садока, пророк Натана, Йодаеве син Ванея, хелетейци и фелетейци, и те го качиха на царското муле. И свещеник Садок и пророк Натан го помазаха в Гион за цар и потеглиха оттам с радост, и градът се раздвижи. Ето от какво е шумът, който чувате. И Соломон вече седна на царския престол. А царските служители идваха да поздравят нашия господар цар Давида, думайки: твоят Бог да прослави името на Соломона повече от твоето име и да възвеличи неговия престол повече от твоя престол. И царят се поклони от леглото си и каза: благословен да бъде Господ Бог Израилев, който днес дарува от семето ми, седна ли на моя престол и моите очи виждат това. Тогава всички покарани у Адония се оплашиха, станаха и се разотидоха всякой по пътя си. Адония пък, като се бъше от Соломона стана, отиде и се хвана за роговете на жертвеника. И обадиха на Соломона, думайки: ето Адония се бои от цар Соломона, и ето той се държи за роговете на жертвеника и казва: нека ми се закълне сега цар Соломон, че няма да убие с меч своя раб. И Соломон каза: ако той бъде честен човек, ни един косъм от него няма да падне на земята, но ако се намери у него лукавство, ще умре. И цар Соломон прати, да го доведох от жертвеника, той дойде и се поклони на цар Соломона, а Соломон му каза: иди в дома си. Глава 2. Наближи време да умре Давид, и той завеща на сина си Соломона, думайки: ето, аз заминавам по пътя на целия свят, ти бъди твърд, бъди и мъжествен, и пази завета на Господа твоя Бог, като ходиш по неговите пътища и пазиш повелите му и заповедите му, съдбите му и наредбите му, както е написано в Моисеевия закон, за да бъдеш благоразумен във всичко, каквото и да правиш, и навред, където и да се обърнеш. Та Господа изпълни думата си, що бе казал на мене, думайки: ако твоите синове пазят пътищата си, за да вървят пред мене в истината от все сърце и от все душа, няма да липсва мъж от тебе на Израилевия престол. Още, ти знаеш, що ми стори Саруевият син Йоав, как постъпи с двамата воеводи на Израилската войска, с Нировия син Авенира и с Йетеровия син Амесая, как ги уби и проля в мирно време кръв като в бой, и с бойна кръв обагри пояса на кръста си и обущата на нозете си. Постъпи според мъдростта си, за да не отпуснеш седината му с миром в преизподнята. А на синовете на Галаадееца Верзелия стори милост, та да бъдат между уния, които се хранят от твоята трапеза, понеже те дойдоха при мене, когато бягах от брата ти Авесалома. Ето при тебе е и Семей, син на Вениаминица Гера от Бахурим. Той ме хулеше с тежки хули, когато отива в Маханаим, но той излезе насреща ми при Йордан, и аз му се заклех в Господа, думайки: няма да те погубя с меч. Но ти го не оставяй ненаказан, понеже си мъдър човек и знаеш какво трябва да направиш с него, та да свалиш седината му окървавена в преизподнята. И Давид почина при отците си и бъде погребан в Давидовия град. Давид царува над Израиля 40 години, Хеврон царува 7 години, в Ерусалим царува 33 години. Тогава Соломон седна на престола на баща си Давида и царуването му беше много крепко. И Адония, Агитин син, дойде при Вирсавия, Соломонова майка, и се поклони. Тя попита: смир ли си дошъл? Той отговори: смир. И той каза: имам нещо да ти кажа. Тя отговори: казвай. И той каза:
ти знаеш, че царството се падаше на мене. И цял Израил обръщаше погледи си към мене, като към бъдеш цар. Но царството отиде от мене и се падна на брата ми, понеже това му беше от Господа. Сега те моля за едно, не ми отказвай. И тя му рече, говори. И той каза, моля те, поговори на цар Соломона, понеже той няма да ти откаже, да ми даде за жена сунамитката Ависага. Вирсавия отговори, добре, аз ще поговоря на царя за тебе. И Вирсавия влезе при цар Соломона да му говори за Адония. Царът стана пред нея, поклони се и седна на престола си, поставиха престол и за царевата майка, и тя седна нему отдясно и рече, една малка молба имам към тебе, не ми отказвай. А царят ти отговори, искай, майко, няма да ти откажа. И тя каза, дай сунамитката Ависага за жена на брата си Адония. Цар Соломон отговори и рече, майци си, а защо искаш сунамитката Ависага за Адония? Поиска за него и царството, понеже той ми е по-голям брат, от към него за свещеник Авиатари, сроевец син Йоав, военачалник, приятел. И цар Соломон се заклев Господа, думайки, това и това да ми стори Бог, и още повече да стори, ако Адония не е казала тия думи против душата си. А сега жив ми Господ, който ми укрепи и постави върху престола на баща ми Давида, и който ми основа дом, както той бе говорил, сега Адония трябва да умре. И цар Соломон изпрати Йодаевия син Ванея, който да го удари, и той умря. На свещеник Авиатара царят каза, иди си в Анатот на нивата си, ти заслужаваш смърт, но сега няма да те погубя, понеже си носил ковчега на Господа Бога пред баща ми Давида и си търпял всичко, що е търпял баща ми. И Соломон отстърни Авиатара от Господнето свещенство и си изпълни словото на Господа, което бе казал за Илиевия дом в Силом. Дойде слух за това до Йоава, понеже Йоав държеше страната на Адония, а не държеше страната на Соломона, и Йоав побегна в Господната скиния и се хвана за роговете на жертвеника. Обадиха на цар Соломона, че Йоав побегнал в Господната скиния и че е при жертвеника. Соломон изпрати Йодаевия син Ванея, думайки, иди, убий го и го погреби. Ванея дойде в Господната скиния и му рече, тъй каза царят, излизай, а он отговори, аз искам тук да умра. Ванея обади това на царя, като каза, тъй рече Йоав и тъй ми отговори. Царят му рече, направи както е той казал, убий го и го погреби, и проляната от Йоава невинна кръв ще умиеш от мене и от дома на баща ми. Господ обърне кръвта му върху неговата глава, задето уби двама невинни и по-добри от него мъже, той погуби с меч без знанието на баща ми Давида, Нировия син Авенира, военачалник Израилски, и Етеровия син Амесая, военачалник Юдейски, нека кръвта им се обърне върху главата на Йоава и върху главата на потомството му до века, а на Давида и на потомството му и на дома му и на престола му нека бъде мир от Господа до века. И отиде Йодаевият син Ванея, удари Йоава и го уби, и той биде погребан в къщата си в пустинята. Тогава цар Соломон постави Йодаевият син Ванея над войската вместо него, а управлението на царството беше в Йерусалим. Свещеник Садока пък царят остави за първосвещеник вместо Авиатара. Господ даде на Соломона разум, твърде голяма мъдрост и обширен ум, като пясъка при морето. И Соломон имаше разум по-голям от разума на всички синове на изток и на всички мъдри египтяни. Той си взе за жена фараоновата дъщеря и я въведе в Давидовия град, докле построи дома си и преди всичко дома Господен и стените около Йерусалим. В 7 години завърши той строежа. Соломон имаше 70 000 души преносвачи на товари и 80 000 каменоделци в планините. И Соломон направи море и подпорки, големи бани и стълбове, извор в дворе и медно море, съгради кула и укрепленията й и раздели Давидовия град. Тогава фараоновата дъщеря мина от Давидовия град в своя дом, който той и построи. След това Соломон съгради стени около града. Соломон принасяше 3 пъти в годината всесъжжение и мирни жертви върху жертвеника, който съгради Господу, и къдеше пред Господа върху него и завърши строежа на дома. Главните разпоредници на Соломоновите работи бяха 3600 и те управляваха народа, който извършваше работите. Той построи Асур и Магдон, Газер, Горни, Веторон и Валалат, но тия градове той съгради, след като бе построил Господния дом и стените около Йерусалим. Още през живота си, Давид завеща на Соломона, думайки, ето при тебе е Семей, син на Гера,
Еминиев син от Бахурим. Той ме хулеше с тежка хула, когато отивах за Маханаим. Но той излезе насреща ми при Йордан и аз му се заклех в Господа, думайки, няма да те погубя с меч, но ти го не остави ни наказан, понеже си мъдър човек и знаеш какво трябва да сториш с него, за да свалиш седината му окървавена в преизподнята. Царят изпрати, та повика Семея и му каза, построй си дом в Йерусалим и живей тука и никъде не излизи от тука и знай, че в оня ден, в който излезеш и минеш поток Кедрон, непременно ще умреш, кръвта ти ще бъде върху твоята глава. И Семей каза на царя, добре е, както заповяда моя цар господар, тъй ще направи твоят раб. И Семей живя в Йерусалим дълго време. Но след 3 години се случи, че двама Семееви роби избягаха при гетския цар Анхуса, Маахов син, и обадиха на Семея, думайки, ето твоите роби са в Гет. Семей стана, оседла осела си и тръгна за Гет при Анхуса да търси робите си. Семей се върна и доведе робите си от Гет. И обадиха на Соломона, че Семей е ходил от Йерусалим в Гет и се върнал. Тогава царят изпрати да повика Семей и му рече, не ти ли се заклех, Господа, и не ти ли обявих, думайки, знае, че в оня ден, в който излезеш и отидеш някъде, непременно ще умреш? И ти ми отговори, добре, а защо не спази заповедта, що ти дадох пред Господа с клетва? И царят рече на Семея, ти знаеш, и знае сърцето ти всичкото зло, което си сторил на баща ми Давида. Нека проче Господ обърне злобата ти върху твоята глава, а цар Соломон да бъде благословен и Давидовият престол да стои твърдо пред Господа довека. И царят заповяда на Йодаевия син Ванея, и той отиде да порази Семея, и той умря. Глава 3. Когато се закрепи царството в ръцете на Соломона, Соломон се сроди с фараона, египетския цар, и се взе фароновата дъщеря и я въведе в Давидовия град, докле построи дома си, дома Господен и стените около Йерусалим. Народът още принасяше жертви по оброчищата, понеже до онова време не беше построен дом на името Господне. Соломон възлюби Господа, като ходеше по наредбите на баща си Давида, но и той принасяше жертви и кадеше по оброчищата. И царят отиде в Гаваон, за да принесе там жертва, понеже там беше главният жертвеник. 1000 всесъжения принесе Соломон върху този жертвеник. В Гаваон Господ се яви нощем Соломону на сън и рече Бог, искай каквото желаеш да ти дам. Соломон каза, ти стори велика милост на твоя раб, баща ми Давида, и задето той ходеше пред тебе по истина и правда, и с искрено сърце пред тебе, ти му запази тая велика милост и му подари син, който да седи на престола му, както това е днес. И днес, Господи Боже мой, ти постави за цар твоя раб вместо баща ми Давида, но аз съм малко момче, не зная ни да излизам, ни да влизам. И твоят раб е всред твоя народ, който си избрал, народ тъй многоброен, че поради множеството му не може ни да се преброи, ни да си изгледа. Дай проче на твоя раб разумно сърце, за да съди твоя народ и да различава, що е добро и що е зло, защото кой може да управлява този многоброен твой народ? И угодно биде Господу, дето Соломон поиска това, и Господ Бог му каза, задето поиска това и не поиска за себе си дълъг живот, не поиска богатство, не поиска душите на твоите врагове, а си поиска разум, за да умееш да съдиш, ето аз ще сторя по думата ти. Ето, давам ти мъдро и разумно сърце, тъй, че подобен на тебе не е имало преди тебе и след тебе няма да се издигне подобен на тебе. И това, което ти не поиска, аз ти давам и богатство, и слава, тъй, че не ще има подобен на тебе между царете през всички твои дни. И ако ходиш по моя път, като пазиш моите наредби и моите заповеди, както ходи баща ти Давид, ще продължа и твоите дни. Соломон се пробуди и ето това беше сън. И отиде в Йерусалим, та застана пред жертвеника при ковчега на завета Господен, принесе всесъжения, извърши мирни жертви и даде голямо угощение на всичките си служители. Тогава дойдоха при царя 2 жени-блудници и се изправиха пред него. И едната каза, о, господарю мой, аз и тая жена живеем в една къща и родих при нея в тая къща. На третия ден след като родих, роди и тая жена, ние бяхме заедно и в къщата при нас нямаше никой външен човек, само ние двете бяхме в къщата. През нощта умря синът на тая жена, защото бе легнала връз него, и тя станала през нощта, взела моя син от мене, когато аз, твоята рабиня, съм спала, и го турила до гърдите си, а своя мъртъв син турила до моите гърди.
Сутринта станах да накърме сина си и ето той беше мъртъв, а когато на виделина аз се взрях в него, това не беше моят син, когато бях родила. Другата жена каза, не, моят син е живият, а твоят син е умрелият. А тя и казваше, не, твоят син е умрелият, а моят е живият. И се препираха тъй пред царя. Царят каза, тая говори, моят син е живият, а твоят е умрелият, а оная говори, не, твоят син е умрелият, а моят син е живият. И царят каза, дайте ми меч. И донесоха на царя меч. И царят каза, разсечете живото дете на две и дайте половината на едната и половината на другата. И отговори на царя оная жена, чийто беше живият син, защото цялата й вътрешност се бе развълнувала от жалост към нейния син. О, господарю мой, дайте това дете живо и го не убивайте. А другата казваше, нека не бъде ни моя, ни твое, сечете. И царят отговори и рече, дайте на тая живото дете и го не убивайте. Тя е неговата майка. И цял Израил чу за съда, как царят отсъди, и наченаха да се боят от царя, защото видяха, че има мъдрост Божия в него, за да извършва съд. Глава 4. Цар Соломон беше цар на цял Израил, и ето кои бяха неговите началници. Азария, син на свещеник Садока, Елихофер и Ахия, синове на Сива, писари, Йосафат, Ахилудов, син летописец, Ванея, Юдаев, син военачалник, Садок и Авиатар, свещеници, Азаря Натанов, син началник над разпоредниците, и Завод, син на свещеник Натана, приятел на царя, Ахисар, началник на царския дом, и Адонирам, син на Авдана, данъците. Соломон имаше 12 разпоредници на цял Израил, които доставяха храна на цари на неговия дом. Всеки беше длъжен да доставя храна по за един месец в годината. Ето имената им. Бен Хур на Ефремова планина, Бен Декер на Макац и в Шалбим, в Вецамис, в Елон и в Бетханан, Бен Хесет в Ариубот, нему също принадлежеше Соко и цялата земя Хефер, Бен Авинадав на цял Нафат Дор, Тафат, Соломонова дъщеря беше негова жена, Ваана, Ахилудов син в Таанах и Мегидо, и в цял Бетсан, който е близо до Цартан под Йезреел, от Бетсан до Абелмехол и дори зад Йокнеам, Бен Гевер, в Рамот Галаадски, нему принадлежаха селата на Яира, Манасиев син, които са в Галаад, нему принадлежеше област Аргов в Васан, 60 големи градове със стени и медни затвори. Ахинадав, Хидов син в Маханаим, Ахимаас, в земята Нефталимова, той си бе взял за жена Васемата, Соломонова дъщеря, Ваана Хушаев син в земята Асирова и в Баалот, Йосафат, Паруахов син в земята Исахарова, Шимей син на Ела в земята Вениаминова, Гевер, Уриев син в земята Галаадска, в земята на Аморейския цар Сихона и на Васанския цар Ога. Той беше разпоредник в тая земя. Юда и Израил, бидейки многобройни като пясъка при морето, ядяха, пиеха и се веселяха. Соломон владееше всички царства от река Ефрат до Филистимската земя и до границата на Египет. Те принасяха дарове и служиха на Соломона през всички дни на живота му. Всекидневната храна на Соломона беше 30 кора пшенично брашно и 60 кора друго брашно, 10 угоени вола и 20 вола от пазбището и 100 овци, освен елени и сърни, и диви кози и угоени птици, защото той господстваше на цялата земя от Самареката, от Типсах до Газа, над всички царе от Самареката и имаше мир с всички околни страни. И живееха Юда и Израил спокойно, всеки под лозата си и под смоковницата си, от Дан до Вирсавия, през всички Соломонови дни. Соломон имаше 40 000 ясли за колеснични коне и 12 000 за конница. И разпоредниците доставяха на цар Соломона всичко, що трябваше за царската трапеза, всеки своя месец, и не оставяха да има недостиг от нищо. Също и ечемик и слама за конете и за мулитата доставяше всеки поредно в мястото, дето се намираше царят. А Бог даде на Соломона мъдрост, твърде голем разум и обширен ум, като пясъка на морския бряг.
и Соломоновата мъдрост беше по-голяма от мъдростта на всички синове на изток и от всичката мъдрост на египтяни. Той беше по-мъдър от всички люди, по-мъдър и от Етана, Езрахитеца, и от Емана, и от Халкола, и Дарва, Махолови синове, и името му се славеше по всички околни народи. Той изрече 3000 притчи, и песните му бяха 1005. Той говори и за дърветата от кедъра, що е в Ливан, до исопа, който никне по стените. Той говори и за животните, за птиците, за влечугите и за рибите. И от всички народи дохождаха да послушат Соломоновата мъдрост, от всички земни царе, които бяха слушали за неговата мъдрост. Глава 5. Хирам, тирски цар, прати служителите си при Соломона, като чу, че го помазали за цар вместо баща му, защото Хирам беше Давидов приятел през целия си живот. Също и Соломон изпрати да кажат на Хирама: ти знаеш, че баща ми Давид не можа да съгради дом на името на Господа, своя Бог, поради войните с околните народи, докле Господ ги не покори под нозете му. Но сега Господ, Бог мой, ми даде спокойствие от вред, няма противник и няма вече спънки. И ето, аз имам намерение да съградя дом на името на Господа, моя Бог, както бе казал Господ на баща ми Давида, думайки: твоят син, когато ще поставя на твоя престол вместо тебе, ще съгради дом на моето име. Затова заповядай да ми насекат кедри от Ливан. И ето, моите слуги ще бъдат заедно с твоите слуги и ще ти плащам за твоите слуги, каквото ти определиш, защото знаеш, че у нас няма люди, които да умеят да секат дървета тъй, както сидонци. Когато Хирам чу думите на Соломона, много се зарадва и каза: благословен да бъде днес Господ, който даде на Давида мъдър син, за да управлява той многоброен народ. И Хирам прати при Соломона да кажат: и слушах това, за което беше пращал до мене, ще изпълня всичкото ти желание за кедровите и кипарисовите дървета. Слугите ми ще ги свлекат от Ливан при морето и на Салове ще ги докарат по море на мястото, което ще ми определиш. Там ще ги стоваря и ти ще ги вземеш, но и ти изпълни моето желание да доставиш храна за моя дом. И Хирам даваше на Соломон дървета кедрови и дървета кипарисови напълно според желанието му, а Соломон даваше на Хирама 20 000 кора пшеница за прехрана на неговия дом и 20 кора цедено маслинено масло. Толкова Соломон даваше на Хирама всяка година. Господ даде Соломону мъдрост, както бе му обещал, и между Хирама и Соломона имаше мир и изключиха съюз помежду си. Цар Соломон наложи тегоба върху цял Израил, а тегобата се състоеше в 30 000 човеци. Той ги пращаше на Ливан по 10 000 на месец на смени. Един месец биваха на Ливан, а два месеца по домовете си. Адонирам пък беше техен началник. Соломон имаше още 70 000 преносвачи на товари и 80 000 каменоделци в планините. Вън от 3300 началници, които Соломон беше поставил над работата, да наглеждат народа, който извършваше работите. И царят заповяда да докарат големи камъни, скъпи камъни за основата на дома, камъни дялани. Дялаха ги пък Соломонови работници, Хирамови работници, гивлици и приготвиха дървета и камъни за постройката на дома 3 години. Глава 6. В 480-та година след излизането на Израилевите синове от египетската земя, в 4-та година на Соломоновото царуване над Израиля, в месец Зив, който е вторият месец, Соломон почна да гради храм Господу. Храмът, който цар Соломон съгради Господу, беше дълъг 60 лакти, широк 20 и висок 30 лакти. Притворът пред храма беше дълъг 20 лакти според ширината на храма и широк 10 лакти пред храма. В храма той направи прозорци на откос с решетки и направи пристройка около стените на храма, около храма и давира, сиреч отделение за светая светих, и направи странични стаи около връст. Долният кат на пристройката беше широк 5 лакти, средният широк 6 лакти, а третият широк 7 лакти, защото около храма извън бяха направени отстъпи, та пристройката да не допира до стените на храма. Когато се градеше храмът, за граде се употребяваха дялани камъни, ни чук, ни тесла, нито друго някакво желязно уръдие се чуваше в храма при градежа му. Входът, средния кат, беше отдясно на храма, покръгли стълби се изкачваха на средния кат, а от средния на третия. Тъй съгради той храма, завърши го и го обложи с кедрови дъски. И пристрои към целия храм
странични стаи, високи 5 лакти, те бяха прикрепени към храма с кедрови гради. И биде слово Господне към Соломона, и му бе казано: «Ето, ти градиш храм. Ако ходиш по моите устави, постъпваш по моите наредби и пазиш всичките ми заповеди, като постъпваш според тях, аз ще изпълня върху тебе словото си, което бях казал на баща ти Давида, и ще живея сред Израилевите синове, и няма да оставя моя народ Израиля». Соломон съгради храма и го завърши. И обложи стените на храма отвътре с кедрови дъски. От пода до потона ги обложи отвътре с дърво и пода на храма покри с кипарисови дъски. А в задната страна на храма, на 20 лакти от края, издигна стена и обложи стените и потона с кедрови дъски и направи давир за святая святих. Храмът, сиреч предната част на храма, имаше 40 лакти. По кедъра отвътре на храма имаше резби, подобни на краставички и разпукващи се цветове. Всичко беше покрито с кедър, камък се не виждаше. А вътре в храма той приготви давира, за да постави там ковчега на завета Господен. Давирът беше дълъг 20 лакти, широк 20 лакти, висок 20 лакти. Той го обкова с чисто злато, също обкова и кедровия жертвеник. Извътре Соломон обкова храма с чисто злато и протегна златни вериги пред давира и го обкова с злато. Целият храм той обкова с злато, целият храм до край и целият жертвеник, който е пред давира, обкова с злато. И в давира направи два херовима от маслинено дърво, високи 10 лакти. Едното крило на херовима беше дълго 5 лакти и другото крило на херовима 5 лакти. 10 лакти имаше от единия край на крилете му до другия край на крилете му. 10 лакти имаше и другият херовим. Еднаква мярка и еднакъв вид имаха двата херовима. Височината на единия херовим беше 10 лакти, също и на другия херовим. Той постави херовимите сред вътрешната част на храма, а крилете на херовимите бяха разперени и крилото на единия се допираше до едната стена, а крилото на другия херовим допираше до другата стена. Другите им пък криле се срещаха крило с крило сред храма. Той обкова херовимите със злато и по всички стени на храма, около връст, издълба изображение на херовими, палми и разпукващи се цветове отвътре и отвън. И пода на храма окова с злато, във вътрешната и предната част. За входа на давира той направи врата от маслинено дърво с петоъгълни спонци. На двете половини на вратата от маслинено дърво той издълба херовими, палми и разпукващи се цветове и ги окова с злато, покри с злато и херовимите и палмите. И при входа на храма той направи четириъгълни стълбове от маслинено дърво и две врати от кипарисово дърво. Двете половинки на едните врати бяха подвижни и двете половинки на другите врати бяха също подвижни. Издълба по тях херовими, палми и разпукващи се цветове и обкова резбата със злато. И вътрешният двор направи от три реда дялани камъни и от ред кедрови гради. На четвъртата година в месец Зив, втория месец, той бе положил основите на храма Господен, а на 11-та година в месец Бул, този е 8-ят месец, той завърши храма със всичките му принадлежности и по всичките му предначертания, той го гради 7 години. Глава 7. А своя дом Соломон гради 13 години и свърши целия си дом. Той съгради дома си от ливанско дърво, дълъг 100 лакти, широк 50 лакти и висок 30 лакти, на 4 реда кедрови стълбове и кедрови гради бяха положени върху стълбовете. Подът беше послан с кедър върху гради на 45 стълба, по 15 в ред. Прозоречни стълбове имаше 3 реда, имаше и 3 реда прозорци, прозорец срещу прозорец. Всички врати и спонци бяха 4 ъгълни, прозорец срещу прозорец в 3 реда. Той направи и притвор от стълбове, 50 лакти дълъг, 30 лакти широк, а пред тях трем, стълбове и прак пред тях. Още направи и притвор с престол, от който той съдеше, притвор за съдилище и всички подове покри с кедър. В дома, дето живееше, имаше друг двор зад притвора, също тъй устроен. И в дома на фараоновата дъщеря, която Соломон си бе взел, направи също такъв притвор. Всичко това беше направено от скъпи камъни, дялани по размер, изрязани с трион отвътре и отвън, от основата до издатките и отвън до големия двор. В основата бяха положени скъпи камъни, камъни големи, камъни от 10 лакти и камъни от 8 лакти, и отгоре скъпи камъни, дялани по размер и кедър.
Големият двор беше обграден около връст с три реда дялани камъни и с един ред кедрови гради, също и вътрешният двор на храма Господен и храмовият притвор. Цар Соломон изпрати и взе от Тир Хирама, син на една вдовица от Нефталимовото коляно. Баща му Тирянец беше медникар, той беше способен и изкусен и умееше да прави всякакви неща от мед. И той дойде при цар Соломона и правеше му всякакви работи. Той направи два медни стълба, всеки висок по 18 лакти, и връв от 12 лакти обхващаше окръжността на единия и другия стълб. Той направи и два главулека, изляти от мед, за да ги тури върху стълбовете, 5 лакти висок единия главулек и 5 лакти висок другият главулек. Направи мрежи, плетена работа и върви като веришки за главулеците, които бяха върху стълбовете, 7 за единия главулек и 7 за другия главулек. Тъй направи той стълбовете и два реда нарове около мрежата, за да покрие главулиците, които са върху стълбовете, същото направи и на другия главулек. А в притвора главулиците върху стълбовете бяха направени подобно на крин, 4 лакти, и главулиците върху двата стълба отгоре бяха тъкмо над изпъкналостта, която беше до мрежата, и върху другия главулек на редове около връст 200 нара. И постави стълбовете на храмовия притвор, постави стълб отдясно и му даде име Иахин, постави стълб и отляво и го нарече Воас. И върху стълбовете положи главулеци, направени подобно на крин. Тъй се свърши работата над стълбовете. И той направи излято от мед море. От единия му край до другия имаше 10 лакти, съвсем кръгло, 5 лакти високо и връв от 30 лакти го обхващаше наоколо. Под краищата му имаше около връст подобие на краставички, по 10 на лакът. Те обикаляха морето от всички страни в два реда. Подобията на краставички бяха изляти из едно с него. То стоеше на 12 вола. Три гледаха към север, три гледаха на запад, три гледаха на юг и три гледаха към изток. Морето стоеше върху тях и задницата им бяха обърнати навътре под него. Дебело беше то една длан и краищата му, направени като краищата на чаша, приличаха на цъфнал крин. То събираше 2000 бата. Той направи и 10 медни подставки. Всяка подставка беше дълга 4 лакти, широка 4 лакти, висока 3 лакти. Ето направата на подставките. Те имаха страни. Страни между наъгълните наставки. Върху страните, които бяха между наъгълните наставки, имаше изобразени лъвове, волове и херовими, също и върху наъгълните наставки, а над лъвовите и воловите и под тях имаше висящи венци. Всяка подставка имаше по 4 медни колела и медни оси. На 4-те ъгъла имаше издатки като рамена, изляти издатки, отдолу под умивалника до всеки венец. Отворът на вътрешния венец догоре имаше един лакът. Отворът му беше кръгъл като подножието на стълбовете, лакът и половина, а при отвора му изваяния, но страните бяха 4-ъгълни, не кръгли. Под страните имаше 4 колела и оси на колелата в подставките. Всяко колело беше високо, лакът и половина. Направата на колелата беше също такава, както колелата на колесниците. Осите им, наплатите им, спиците им и главините им, всичко беше излято. Имаше 4 издатки на 4-те ъгъла на всяка подставка, от подставката излизаха издатките им. И върху подставките имаше изпъкналости, половин лакът високи, а над подставката дръжките и стените бяха от едно с нея вещество. Той извая върху дъщиците на дръжката й и на стените й херовими, лъвови и палми, колкото позволяваше мястото и наоколо висящи венци. Тъй направи той 10 подставки, всички еднакво изляти, еднаква мярка, еднакъв изглед. Направи и 10 медни умивалника. Всеки умивалник събираше 40 бата, всеки умивалник имаше 4 лакти, всеки умивалник стоеше на една от 10 подставки. Той разположи подставките 5 от дясно на храма и 5 от ляво на храма, а морето постави от дясно на храма на източната страна към юг. Хирам направи умивалниците, лопатките и чашите и свърши Хирам всичката работа, която вършеше при цар Соломона за храма Господен именно. Два стълба и два пояса на главулиците, които са върху стълбовете, и две мрежи за покриване двата пояса на главулиците, които са върху стълбовете. И 400 нара
На двете мрежи, два реда нарове за всяка мрежа за покриване двата пояса на главулиците, които са върху стълбовете, и 10 подставки и 10 умивалника на подставките. Едно море и 12 вола под морето, и котли, и лопатки, и чаши, всички вещи, които Хирам направи на цар Соломона за храма Господен, бяха от изгладена мед. Царят ги излива в глинена пръст, в околността на Йордан, между Сокот и Цартан. Соломон постави всички тия вещи по местата им. Поради извънредното им множество, теглото на мета не бе определено. Соломон направи всички вещи, които са в храма Господен, златен жертвеник и златна трапеза, на която се полагат хлябовете на предложението. Светилниците 5 от дясно и 5 от ляво, пред задното отделение на храма от чисто злато, цветя, кандилца и щипки от злато, и блюда, и ножови, и чаши, и подносници, и кадилници от чисто злато, скоби за вратите на вътрешния храм, святая светих, и за вратите в храма също от злато. Тъй бе свършена всичката работа, която вършеше цар Соломон за храма Господен, и принесе Соломон, посветеното от баща му Давида, среброто, златото и вещите, предаде в съкровищницата на храма Господен. Глава 8. Тогава Соломон свика при себе си в Йерусалим старейшините Израилеви и всички коленоначалници, родоначалници на сумете Израилеви, за да пренесат ковчега на завета Господен от Давидовия град Сиреч Сион. И събраха се на празника при цар Соломона всички израилтяни в месец Атаним, който е седмият месец. Дойдоха всички старейшини Израилеви и свещениците вдигнаха ковчега. И понесоха ковчега Господен, и скинията на събранието и всички свещени вещи, що бяха в скинията, и носиха ги свещеници и левити. А цар Соломон и с него целият Израилски събор, който се бе събрал при него, вървяха пред ковчега, принасяки жертви от дребен и едър добитък, които не беше възможно да се изброят и сметнат поради множеството им. Свещениците внесоха ковчега на завета Господен на мястото му в давира на храма, в святая светих под крилете на херовимите, защото херовимите простираха криле над мястото на ковчега и херовимите покриваха отгоре ковчега и върлините му. Върлините се издаваха тъй, че главиците им се виждаха из светилището пред давира, ала не излизаха навън. Те са там и до днес. В ковчега нямаше нищо, освен двете каменни скрижали, които Моисей бе положил вътре в Хорив, когато Господ сключи завет със синовете Израилеви, след като бяха излезли от египетската земя. Когато свещениците излязоха из светилището, облак изпълни дума Господен, и свещениците не можеха да стоят на службата поради облака, понеже сиянието Господне изпълни храма Господен. Тогава Соломон рече: Господ каза, че благоволи да живее в мъгла. Съградих храм тебе за жилище, място, дето да прибиваваш до века. И царят се обърна с лицето си и благослови цялото събрание израилтяни. Цялото събрание израилтяни стоеше и каза: Благословен да бъде Господ Бог Израилев, който каза с устата си на баща ми Давида и казаното днес изпълни с ръката си. Той бе казал: От оня ден, когато изведох моя народ Израили из Египет, аз не избрах град ни в едно коляно Израилево, за да се построи дом, дето да пребъдва името ми, а избрах Йерусалим, та в него да пребъдва името ми, избрах Давида, той да бъде над моя народ Израиля. Баща ми Давид имаше на сърце да построи храм на името на Господа Бога Израилев, но Господ каза на баща ми Давида: Ти имаш на сърце да построиш храм на името ми. Хубаво, че това ти е на сърце, обаче не ти ще построиш храм, а твоят син, който е излязал от чреслата ти, той ще съгради храм на името ми. И Господ изпълни словото си, което бе изрекал: Аз се издигнах на мястото на баща си Давида и седнах на престола Израилев, като каза Господ, и построих храм на името на Господа Бога Израилев. И приготвих там място за ковчега, в който е заветът на Господа, що бе сключил с нашите отци, когато ги изведе из египетската земя. И застана Соломон пред жертвеника Господен, дигна пред цялото събрание израилтяни ръце към небето и рече: Господи Боже Израилев, няма Бог подобен на тебе, нито на небето горе, нито на земята долу. Ти пазиш завет и милост към рабите си, които ходят пред тебе от все сърце. Ти изпълни на своя раб Давида, моя баща, това, що му бе говорил, каквото бе изрекал с устата си, днес го извърши с ръката си. И сега, Господи Божи Израилев, изпълни на своя раб Давида, мой баща,
каквото бе му говорил, думайки: пред лицето ми не ще престане да излиза от тебе мъж, седящ на Изрилеве престол, стига само синовете ти да се държат у пътя си, ходейки пред мене, тъй както ти ходеше пред мене. И сега, Боже Изрилев, да бъде вярно словото ти, що си изрекал на своя раб Давида, моя баща. Наистина, нима Бог ще живее на земята, небето и небето на небесата не те побират, толкова по-малко тоя храм, който съм построил на твоето име. Но погледни милостиво към молитвата на твоя раб и към молбата му, Господи Боже мой, чуй зова и молитвата, с която твоят раб ти умолява днес. Да бъдат очите ти отворени към тоя храм денем и нощем, към това място, за което си казал: името ми ще бъде там. Чуй молитвата, с която ще се моли твоят раб на това място. Чуй молбата на твоя раб и на твоя народ Израиля, когато те ще се молят на това място. Чуй от мястото на твоето обиталище от небесата. Чуй и помилувай. Кога някой се греши против ближния си и поискат от него клетва, за да се закълне, и заради клетвата дойдат пред твоя жертвеник, твоя храм, тогава чуй от небето и извърши съд над своите раби. Обвини виновния, като стовариш върху главата му неговата постъпка, и оправдай правия, като му въздадеш според правдата му. Когато твоят народ Израил бъде поразен от неприятели, задето е съгрешил пред тебе, и когато те се обърнат към тебе и изповядат името ти, и искат и те молят в тоя храм, чуй тогава от небето и прости греха на твоя народ Израиля, и ги върни в земята, която си дал на отците им. Кога се заключи небето и няма дъжд, задето ще се грешат пред тебе, и кога се помолят на това място и изповядат името ти, и се обърнат от греха си, понеже си ги смирил, чуй тогава от небето и прости греха на своите раби и на своя народ Израиля, като им покажеш добрия път, по който да ходят, и прати дъжд върху твоята земя, която си дал народу си за наследие. Глад ли бъде по земята или мор, палещ вятър ли, главня, скакалци или гасеници, неприятел ли го стисни в земята му, някаква неволя ли се появи или болест, при всяка молитва, при всяка молба, която иде от който да е човек от целия твой народ Израиля, кога почувстват болка в сърцето си и прострат ръце към тоя храм, чуй от небето, от мястото на твоето обиталище и помилувай, направи и въздай всеки му според пътищата му, както видиш сърцето му, понеже само ти познаваш сърцата на всички човечески синове, за да се боят от тебе през всички дни, докле живеят на земята, която си дал на отците ни. Ако и някой другородец, който не е от твоя народ Израиля, дойде от далечна земя заради твоето име, защото ще чуят за твоето велико име, за твоята силна ръка и за твоята прострена мишца, дойде и се помоли в тоя храм. Чуй от небето, от мястото на своето обиталище, и стори всичко, за каквото другородецът те призове, да всички земни народи да знаят твоето име, за да се боят от тебе, както твоят народ Израил, да знаят, че тоя храм, който съградих аз, е наречен на твое име. Кога твоят народ излезе на война против своя враг по пътя, по който го пратиш, и се помоли Господу, като се обърне към града, който ти си избрал, и към храма, който построих на твое име, тогава чуй от небето молитвата им и молбата им, и стори каквото е тям потребно. Кога се грешат пред тебе, защото няма човек, който да не греши, и ти им се разгневиш и ги предадеш на враговете, и уния, които са ги пленили, ги отведат в неприятелска земя, далечна или близка, и кога в земята, дето ще бъдат в плен, дойдат на себе си, обърнат се и те помолят в земята на уния, които са ги пленили, думайки: съгрешихме, сторихме беззаконие, виновни сме, и кога се обърнат към тебе от всичкото си сърце и от всичката си душа в земята на враговете, които са ги пленили, и ти се помолят, като се обърнат към своята земя, която си дал на отците им, към града, който си избрал, и към храма, който построих на твое име, тогава чуй от небето, от мястото на твоето обиталище, молитвата и молбата им, стори каквото е тям потребно и прости на твоя народ, каквото е съгрешил пред тебе и всичките му престъпления, които е извършил пред тебе, и възбуди състрадание към тях по уния, които са ги пленили, та да бъдат милостиви към тях, защото те са твой народ и твой дял, който ти изведи из Египет, из желязната пещ. Нека ушите ти и очите ти бъдат отворени за молбата на твоя раб
и за молитвата на твоя народ Израиля, за да ги чуваш всякога, когато те призовават, защото ти си ги отделил за свой дял измежду всички земни народи, както си рекал чрез Моисея, твоя раб, когато изведе отците ни от Египет, владико Господи. След като Соломон произнесе към Господа цялата тая молитва и молба, както бе коленичил, стана пред жертвеника Господен с ръце пространи към небето и изправен, благослови цялото събрание израилтяни с висок глас думайки. Благословен да бъде Господ Бог, който даде спокойствие на своя народ Израиля, както бе говорил. Не остана неизпълнена ни една дума от всички негови благи думи, които бе изрекал чрез своя раб Моисея. Нека бъде с нас Господ Бог наш, както бе с отците ни, да ни оставя, да ни не напуща, скланяйки сърцата ни към себе си, за да вървим по всичките му пътища и да пазим заповедите му, уставите му и законите му, които е заповядал на отците ни. И тия думи, с които се молих пред Господа днес, нека бъдат близки до Господа, нашия Бог, денем и нощем, за да върши Той каквото е нужно за Неговия раб и за Неговия народ Израиля всеки ден, за да познаят всички народи, че Господ е Бог и няма други освен Него. Нека сърцето ви бъде напълно предадено на Господа, нашия Бог, за да ходите по наредбите му и да пазите заповедите му, както днес. Тогава царят и всички израилтяни с него принесоха жертва Господу. Соломон закла за мирна жертва, която принесе Господу 22 000 едър добитък и 120 000 дребен добитък. Тъй царят и всички синове Израилеви осветиха храма Господу. В същия ден царят освети средната част на двора, който е пред храма Господен, като извърши там всесъжжение и хлебен принос, и като възнесе тластината от мирните жертви, понеже медният жертвеник, който е пред Господа, беше малък да побере всесъжженията, хлебния принос и тластината от мирните жертви. Така Соломон прави празник и цял Израил с него, събор голям, който се бе стекал от входа в Емат до Египетската река пред Господа нашия Бог, правиха празник, и ядоха, и пиха, и се молиха пред Господа нашия Бог в съградения храм 7 дена и още 7 дена, сиреч 14 дена. В 8-я ден Соломон разпусна народа. Всички благословиха цари и си отидоха по шатрите си, като се радваха и веселяха в сърцето си за всичко добро, което Господ стори на своя раб Давида и на своя народ Израиля. Глава 9. След като Соломон свърши градежа на Господния храм, на царския дом и всичко, що бе пожелал да направи, Господ повторно се яви на Соломона, както бе му се явил в Гавон. И Господ му каза: аз чух твоята молитва и твоята молба, за която ме моли. Направих всичко по твоята молитва. Осветих тоя храм, който ти съгради, за да пребъдва там името ми довека. И очите ми и сърцето ми ще бъдат там през всички дни. И ако ходиш пред моето лице, както ходи баща ти Давид, с чисто сърце и с правота, изпълнявайки всичко, що съм ти заповядал, и ако пазиш моите устави и моите закони, аз ще поставя царският ти трон над Израиля до века, както съм казал на баща ти Давида, думайки: не ще престане да излиза от тебе мъж, седящ на престола Израилев. Ако вие и синовете ви отстъпите от мене, и не пазите моите заповеди и моите наредби, които съм ви дал, и тръгнете и почнете да служите на други богове и да им се покланете, аз ще изтребя Израиля от лицето на земята, която съм му дал, и храма, който съм осветил на мое име, ще отхвърля от лицето си, и Израил ще стане за приказ и за присмех у всички народи. И за този висок храм, всеки, който мине покрай него, ще се ужаси, ще подсвирне и ще каже: защо ли Господ е постъпил тъй с тая земя и с този храм? И ще кажат: за това, че те оставиха Господа своя Бог, който изведе бащите им из египетската земя, и прегърнаха други богове, покланяха им се и им служиха, за това Господ им напрати цялото това нещастие. След като изминаха 20 години, през които Соломон съгради два дома, дома Господен и царския дом, за които тирският цар Хирам набавеше на Соломона кедровите дървета и кипарисовите дървета и злато по желанието му, цар Соломон даде на Хирама 20 града в Галилейската земя. И Хирам излезе из Тир да прегледа градовете, които му даде Соломон, и те му се не понравиха. И той каза: какви са тия градове, които ти, брате мой, си ми дал?
и ги нарече земя Кавул, както се нарича до днес. И Хирам бе пратил на царя 120 таланта злато. От тук и разпоредбата за данъка, който наложи цар Соломон, за да съгради храма Господен и своят дом, Мило, истините Иерусалимски, Хацор и Мегидо и Газер. Фараонът, египетски цар, бе дошъл и превзел Газер, и с огън го бе изгорил, а хананейците, които живееха в града, бе избил и го бе дал вено на дъщеря си Соломоновата жена. И тогава Соломон построи Газер и Долни Беторон, Ваалат, Тадмор в пустинята и всички градове за житници, които имаше Соломон, и градовете за колесници, и градовете за конница, и всичко онова, що Соломон искаше да се гради в Йерусалим, на Ливан и по цялата земя на своето владение, всички люди, останали от аморейци, хетейци, ферезейци, хананейци, евейци, евусейци и гергесейци, които не бяха от Израилевите синове, децата им останали след тях на земята, които Израилевите синове не пожелаха да изтребят, Соломон направи подани работници, каквито са до днес. А синовете Израилеви Соломон не правеше работници. Те бяха негови войници, служители, велможи, полководци и началници на неговите колесници и на неговите конници. Главните пък разпоредници над Соломоновите работи, именно управниците на народа, които извършваха работа, бяха 550. Фароновата дъщеря премина от Давидовия град в своя дом, който построи Соломон за нея, след това той построи Мило. Соломон принасяше три пъти на година всесъжжения и мирни жертви върху жертвеника, който бе съградил Господу, и кадеше върху него пред Господа. Тъй свърши градежа на дома. Цар Соломон направи също и кораби в Ецион Хавер, който е при Елот на брега на Червено море в Идумейската земя. И Хирам прати на тия кораби свои поданици, корабници, които знаят морето заедно с Соломонови поданици. Те отидоха в Офир и взеха оттам 420 таланта злато и го докараха на цар Соломон. Глава 10. Савската царица, като чу за славата Соломонова в името на Господа, дойде да го изпита с гатанки. Тя дойде в Ерусалим с много голямо богатство. Камили бяха натоварени с благовония, с твърде много злато и драгоценни камъни. Тя дойде при Соломона и говори с него за всичко, що й беше на сърце. Соломон й обясни всички нейни думи и нямаше нищо непознато за царя, което да ни обясни. Савската царица видя всичката мъдрост на Соломона и дома, що бе той построил, и ястията на трапезата му, и жилището на слугите му, и държането на служителите му, и облеклото им, и виночерците, и всесъженията им, които принасяше в храма Господен, и повече не можа да се удържи. И каза на царя: истина е, което бях слушала в земята си за твоите дела и за твоята мъдрост, но не вярвах на думи, докле не дойдох и не видях очите ми. И ето, мен и половината не ми е било казано. Мъдрост и богатство ти имаш повече, отколкото съм слушала. Блажени твоите люде, блажени тия твои слуги, които стоят пред тебе, винаги и слушат мъдростта ти. Благословен да бъде Господ, Бог твой, който е благоволил да те поставя на Израилевия престол. Господ, поради вечната си любов към Израиля, те е поставил за цар, за да вършиш съд и правда. И тя подари на царя 120 таланта злато и голямо множество благовония и драгоценни камъни. Никога още не бяха донасени толкова много благовония, колкото Савската царица подари на цар Соломона. И хирамовите кораби, които докарваха злато от Офир, докараха от Офир голямо множество червено дърво и драгоценни камъни. И царят направи от това червено дърво опирала за храма Господен и за царския дом, и гусли и псалтири за певците. Никога не бе донасено толкова червено дърво и не бе видяно до този ден. Тогава цар Соломон даде на Савската царица всичко, що тя пожела и що поиска, вън от онова, което цар Соломон и подари с ръцете си. И върна се тя в земята си, тя и всички нейни слуги. Златото, което идеше на Соломона всяка година, тежеше 666 таланта. Освен онова, що се получаваше от разносвачите на стока и от търгуването на търговците и от всички арабски царе и от областните началници. Цар Соломон направи 200 големи щита от ковано злато,
по 600 сикли злато отиде за всеки щит, и 300 по-малки щита от ковано злато, по 3 мини злато отиде за всеки щит, и царят ги постави в дома от ливанско дърво. Царят направи и голям престол от слонова кост и го обкова с чисто злато. Пред престола имаше 6 стъпала, изотзад върхът на престола бе закръглен, и от двете страни на седалото имаше облегала, а до облегалата стояха 2 лъва. И още 12 лъва стояха там от двете страни на 6 стъпала. Подобно нещо не е имало ни в едно царство. Всички съдове за пиене от цар Соломона бяха златни, и всички съдове в дома от ливанско дърво бяха от чисто злато, нищо нямаше от сребро, защото в дните на Соломона среброто не се смяташе за нищо. Защото царят имаше на морето тарсийски кораби, заедно с хирамовите кораби. В 3 години веднъж дохаждаха тарсийските кораби и докарваха злато и сребро, слонова кост, маймуни и пауни. Цар Соломон надминаваше всички земни царе по богатство и мъдрост. И всички земни царе търсеха да видят Соломона, за да послушат мъдростта му, която Бог бе вложил в сърцето му. И те му поднасяха всеки от себе си дар, сребърни съдове, златни съдове, облекло, оръжие и благовония, коне и мулета всяка година. Соломон набра колесници и конници. Той имаше 1400 колесници и 12 000 конници, които размести по колесничните градове и при царе в Ерусалим. Той владееше над всички морета, от реката до филистимската земя и до пределите на Египет. Царят направи среброто в Ерусалим равноценно с простите камъни, а кедрите, поради тяхното множество, направи равноценни с смоковниците, които растат по низините. Коне пък докарваха за цар Соломон от Египет и от Кува. Царски търговци ги купуваха от Кува с пари. Купена и докарана от Египет една колесница струваше 600 сикли сребро, а кон 150. По същия начин те със свои ръце доставиха всичко това на хетейските и арамейските царе. Глава 11. Цар Соломон залюби, освен фароновата дъщеря, и много жени чужденки, моавитки, амонитки, идумейки, сидонки и хетейки. От ония народи, за които Господ бе казал на Израилевите синове, не влизайте при тях и те да не влизат при вас, за да не склонят сърцето ви към своите богове. Към тях се прилепи Соломон с любовта си. Той имаше 700 жени и 300 наложници, и неговите жени развратиха сърцето му. Когато Соломон остаря, неговите жени склониха сърцето му към други богове, и сърцето му не бе напълно предадено на неговия Господ Бог, както сърцето на баща му Давида. И Соломон започна да служи на Астарта, сидонско божество, и на Милхома, амонитска гносотия. И Соломон вършеше това, що бе неугодно пред очите на Господа, и не следваше напълно Господа като баща си Давида. Тогава Соломон съгради капище на Хамоса, моавска гносотия на планината, която е пред Ерусалим, и на Молоха, амонитска гносотия. Тъй направи той за всичките си жени чужденки, които кадяха и принасяха жертви на своите богове. И Господ се разгневи на Соломона, задето се отклони сърцето от Господа Бога Израилев, който 2 пъти му бе се явявал. И му бе заповядал да не върви след други богове, но той не изпълни това, що му бе заповядал Господ Бог, и Господ рече на Соломона: задето това се върши от тебе и ти не запази моя завет и моите наредби, които ти бях заповядал, ще изтръгна царството от тебе и ще го дам на твоя раб. Но през твоите дни аз няма да направя това заради баща ти Давида. От ръцете на сина ти ще го изтръгна, ала не цялото царство ще изтръгна. Едно коляно ще дам на сина ти заради моя раб Давида и заради Ерусалим, който съм избрал. И Господ въздигна на Соломона противник, идумееца Адера, от идумейски царски род. Когато Давид беше в Идумея и военачалникът Йоав дойде да погребе убитите, след като бе избил всичко мъжко в Идумея, понеже Йоав и всички израилтяни прекараха там 6 месеца, докле не изтребяха всичко мъжко в Идумея, тогава тоя Адер избяга в Египет и с него няколко идумейци, които бяха служили при баща му. Адер беше тогава малко дете. Когато тръгнаха от Мадиям, те дойдоха в Аран
и взеха със себе си люди от Фаран и стигнаха в Египет при фараона, египетският цар. Адер влезе при фараона и той му даде дом, назначи му заплата и му даде земя. Адер придоби голяма милост у фараона, тъй че го ожени за сестрата на жена си, сестра на царица Тахпенеса. Тахпенесената сестра му роди син Геноват. Тахпенеса го възпитаваше в фараоновия дом и Геноват живееше в фараоновия дом заедно с фараоновите синове. Когато Адер чу, че Давид починал при отците си и че военачалник Йоав умрял, каза на фараона: «Пусни ме да ида в земята си». Фараонът му каза: «Нима се нуждаеш от нещо при мене, да искаш да идеш в земята си?» Той отговори: «Не, но пусни ме». И Адер се върна в земята си. Господ повдигна против Соломона и друг противник, Разона, Елиадов син, който бе избягал от господаря си Адразара, сувски цар. И като събра около себе си люде, стана началник на шайка, след като Давид бе победил Адразара, и те отидоха в Дамаск, настанеха се там и господаруваха в Дамаск. Той бе противник на Израиля през всички дни на Соломона. Освен злото, сторено от Адера, той винаги пакостеше на Израиля и стана сирийски цар. И Наватовия син Яровоам, ефремец от Цареда, името на майка му, вдовица беше Церуа, Соломонов слуга, дигна ръка против царя. Ето по какъв повод той дигна ръка против царя. Соломон строеше Мило, поправеше повредите в града на баща си Давида. Яровоам беше силен човек. Соломон, като забележи, че той е мома го убива за работа, постави го нагледник над поданите работници от Йосифовия дом. В това време случи се на Яровоама да излезе от Йерусалим. По пътя го срещна пророк Ахия Силомец, облечен в нова дреха. Те бяха само двама в полето. И Ахия взе новата дреха, която беше на него, разкъса е на 12 части и рече на Яровоама: «Вземи си 10 части, защото тъй говори Господ Бог Израилев. Ето, изтръгвам царството от ръката на Соломона и 10 колена давам на тебе. А едно коляно ще остане немо заради моя раб Давида и заради град Йерусалим, който избрах от всички Израилеви колена. Това е задето те ме оставиха и почнаха да се кланят на Астарта, сидонско божество, и на Хамуса, моавски бог, и на Милхома, амонитски бог, и не ходиха по моите пътища, за да вършат каквото е угодно пред очите ми, и да пазят моите устави и моите заповеди, като баща му Давида. Аз не отнимам цялото царство от ръката му, а го оставям да владее през целия си живот, заради моя раб Давида, когото избрах, и който пазеше моите заповеди и моите наредби. Но ще отнема царството от ръката на сина му и 10 колена от него ще дам на тебе. А на сина му ще дам едно коляно, за да остане светилото на моя раб Давида през всички дни пред лицето ми в град Йерусалим, който си избрах, за да пребъдва там името ми. Тебе избирам и ти ще владееш всичко, що пожелае душата ти и ще бъдеш цар над Израиля. И ако пазиш всичко, каквото ти заповядвам, вървиш по пътищата ми и вършиш какво ти е угодно пред очите ми, като пазиш моите устави, моите заповеди, както прави моят раб Давид, аз ще бъда с тебе и ще ти въздигна крепък дом, както създадох на Давида и ще дам на Израиля. Ще унищожа Давидовия род за това, ала не за винаги. А Соломон искаше да убие Яровоама, но Яровоам стана да избяга в Египет при Сусакима, египетски цар, и живя в Египет до смъртта Соломонова. Останалите дела на Соломона и всичко, що той върши, и мъдростта му са описани в книгата на делата Соломонови. Времето, през което Соломон царува в Йерусалим на цял Израил, беше 40 години. И Соломон почина при отците си и биде погребан в града на баща си Давида, и вместо него се възцари син му Ровоам. Глава 12. Ровоам отиде в Сихем, понеже в Сихем бяха дошли всички израилтяни, за да го възцарят. Чу за това Наватовият син Яровоам, когато се намираше още в Египет, където беше избягал от цар Соломона, и се върна от Египет. Пратиха за него и го повикаха. Тогава Яровоам и цялото израилско събрание дойдоха и говориха на цар Ровоама, думайки: «Твоят баща ни наложи тежко иго, ти пък облегчи ни жестокото робство от баща ти, и тежкото иго, що ни е той наложил, и затова ще ти служим». Той им отговори: «Идете си и след 3 дни дойдете пак при мене». И народът се разотиде.
Цар Ровоам се съветва с старците, които предстояха при баща му Соломона, докле беше жив, и рече: «Как ще ми посъветвате да отговоря на този народ?» Те му отговориха и казаха: «Ако ти днес бъдеш слуга на тия люди и им служиш, ако ги задоволиш и им говориш благи думи, те ще ти бъдат роби през всички дни». Но той не послуша съвета, който старците му бяха дали, и се съветва с младежите, които бяха пораснали заедно с него и които предстояха при него, и им каза: «Какво ще ми посъветвате да отговоря на тия люди, които ми говориха и казаха: „Облегчи игото, което баща ти ни наложи“?» Младежите, пораснали заедно с него, му отговориха и казаха: «Тъй кажи на тия люди, които сте ти говорили: „Твоят баща ни наложи тежко иго, ти пък ни облегчи“, тъй им кажи: „Котлето ми е по-дебело от бедрата на баща ми. И тъй, ако баща ми ви е налагал тежко иго, аз ще увелича вашето иго. Баща ми ви наказваше с бичове, аз пък ще ви наказвам с скорпии“.» И Ровоам и всички люди дойдоха при Ровоама на третия ден, както бе заповедал царят, думайки: «Дойдете при мене на третия ден». И царят грубо отговори на народа и не послуша съвета, що му бяха дали старците. И говори по съвета на младежите и рече: «Баща ми ви наложи тежко иго, аз пък ще увелича вашето иго. Баща ми ви наказваше с бичове, аз пък ще ви наказвам с скорпии». И царят не послуша народа, защото тъй бе съдено от Господа, за да се изпълни думата му, която бе изрекал Господ чрез Ахия Силомец на Наватовия син Яровоама. И всички израелтяни видяха, че царят ги не послуша. Тогава людите отговориха на цари и рекоха: «Какъв дял имаме у Давида? За нас няма дял у сина Есеев. По шатрите си, Израилю, сега знай своя дом, Давиде». И Израил се разотиде по шатрите си. Ровоам царуваше само над израилевите синове, които живееха в юдините градове. Цар Ровоам прати Адонирама, началника на данъците, но всички израелтяни го затрупаха с камъни и той умря, а цар Ровоам бързо се качи в колесница, за да избяга в Йерусалим. И Израил се отметна от Давидовия дом и до днес. Когато всички израелтяни чуха, че Яровоам се върнал от Египет, пратиха да го повикаха в събранието и го възсариха над всички израелтяни. С Давидовия дом не остана никой, освен коляното Юдино и Вениаминово. Ровоам, като пристигна в Йерусалим, събра от целия Юдин дом и от коляното Вениаминово 180 000 отбор войници, за да воюват с Израилевия дом и да възвърнат царството на Соломоновия син Ровоама. И биде слово Божие към Самея, човек Божий, и биде казано: «Кажи на Соломоновия син Ровоама, цар юдейски, и на целия Юдин и Вениаминов дом и на останалия народ: „Тъй говори Господ: не ходете и не почвайте война с вашите братя, Израилевите синове. Върнете се всякой в дома си, понеже това беше от мене“. И те послушаха Господните думи и се върнаха назад по словото Господне. И Ровоам съгради Сихем на Ефремова планина и се засели в него, там тръгна и застрои Пенуил. И Яровоам си говореше в сърцето: „Царството може пак да премине към Давидовия дом. Ако той народ отива в Йерусалим да пренесе жертви в дома Господен, то сърцето на този народ ще се обърне към своя господар Ровоама, цар юдейски, ще ме убият и ще се върнат при Ровоама, цар юдейски“. И царят, като се посъветва, направи два златни телеца и каза на народа: „Не ви трябва да ходите в Йерусалим. Ето твоите богове, Израилю, които ти изведох из египетска земя“. И единият постави в Бетил, а другият в Дан. Това доведе до грях, защото народът почна да ходи при единия от тях, даже в Дан, и оставиха храма Господен. И съгради капище на оброчището и постави от народа свещеници, които не бяха от левиевите синове. И Ровоам установи празник в 8-я месец на 15-я ден на месеца, подобен на оне празник, какъвто имаше в Юдея, и пренасеше жертви върху жертвеника. Същото направи и в Ветил, за да се пренесат жертви на телците, които направи, и постави в Ветил свещеници на оброчищата, които бе устроил. И пренесе жертви върху жертвеника, който бе съградил в Ветил, в 15-я ден на 8-я месец, месец, който произволно назначи, и установи празник за синовете Израилеви, и пристъпи към жертвеника, за да прикади. Глава 13. И ето по словото Господне дойде един Божий човек и си удея в Ветил по това време, когато Яровоам стореше пред жертвеника, за да прикади, и произнесе към жертвеника слово Господне, думайки: „Жертвенико, жертвенико“, тъй каза Господ: „Ето на Давидовия дом ще се роди син по име Осия. Той ще принесе върху тебе в жертва оброчешните свещеници, които кадят върху тебе, и ще изгори върху тебе човешки кости“. И в оне ден той каза личба, думайки: „Ето личба, че Господ е казал това. Ето този жертвеник ще се срути, пепелта, що е на него, ще се разпилее“.
Когато цар Яровоам чу словото на Божия човек, произнесено към жертвеника в Ветил, простря си ръката от жертвеника и каза: «Хванете го!» Тогава ръката му, що бе прострял към него, се здърви и не можа да я дръпне към себе си. И жертвеникът се срути, и пепелта от жертвеника се разпиля според личбата, дадена от Божия човек чрез словото Господне. И цар Яровоам каза на Божия човек: «Умилостиви лицето на Господа, твой Бог, и помоли се за мене ръката ви, да може да се дръпне към мене». И Божия човек умилостиви лицето Господне, и ръката на царя се дръпна към него и стана като попреди. Тогава царят каза на Божия човек: «Дойди с мен у дома, подкрепи се с ядене и ще ти дам подарък». Но Божия човек отговори на царя: «Не ми даваш и половината от дома си, и да ми я даваш, няма да дойда с тебе, няма да ям хляб и няма да пия вода в това място, защото тъй ми е заповядано чрез словото Господне: не яш там хляб, не пий вода и не се връщай по пътя, по който си вървял». И той тръгна по друг път и се не върна по оне път, по който бе дошъл в Ветил. В Ветил живееше един пророк старец. Синовете му дойдоха и му разказаха всичко, що бе направил оне ден Божия човек в Ветил. Те разказаха на баща си и думите, които той бе говорил на царя. И баща им ги попита: «По кой път си отиде?» И синовете му показаха по кой път тръгна Божия човек, който дохожда от Юдея. И той каза на синовете си: «Оседлайте ми осела». Те му оседлаха осела и той го възседна и тръгна след Божия човек. И го намери да седи под един дъб и му каза: «Ти ли си Божия човек, който дохожда от Юдея?» Он отговори: «Аз съм». И му каза: «Дойди при мене в дома и си похъпни хляб». Он отговори: «Не мога да се върна с тебе и да дойда от тебе, няма да ям хляб и няма да пия вода от тебе на това място, защото чрез словото Господне ми е казано: не яш хляб и не пий вода там, и се не връщай по пътя, по който си вървял». Той му каза: «И аз съм такъв пророк като теб, и ангел ми говори чрез слово Господне и каза: върни го у дома, нека похапне хляб и пиене вода». Той го излага. И он се върна с него, похапна хляб в къщата му и се напи с вода. Когато те още седяха на трапезата, биде слово Господне към пророка, който го бе върнал, и той изговори към Божия човек, който беше дошъл от Юдея, и рече: «Тъй казва Господ, защото се не покори на устата Господни и не спази заповедта, която бе ти дал Господ Бог твой, а се върна, яде хляб и пи вода на онова място, за което той ти бе казал: не яш хляб и не пи вода, тялото ти няма да влезе в гробницата на бащите ти». След като он яде хляб и се напи с вода, той оседла осела за пророка, когато бе върнал, и он си замина. На пътя го срещна лъв и го умъртви. Тялото му лежеше захвърлено на пътя, оселът пък стоеше до него, а лъвът стоеше до тялото. И ето минувачи видяха тялото захвърлено на пътя, и лъвът да стои до тялото, и отидоха да разказаха в града, в който живееше пророкът старец. Като чу това, пророкът, който го беше върнал от път, каза: «Това е оня човек Божий, който не послуша устата Господня. Господ го предаде на лъв, който го смачка и го умъртви, по словото Господне, що му бе казано». И рече на синовете си: «Оседлайте ми осела», и го оседлаха. Той отиде и намери тялото му захвърлено на пътя, а оселът и лъвът стояха до тялото. Лъвът не беше изял тялото и не беше смачкал осела. И пророкът дигна тялото на човека Божий, тури го на осела и го занесе назад. И пророкът старец тръгне за града си, за да го оплаче и погребе. И положи тялото му в своята гробница и плака за него: «Горко, брате мой!» След като го погреба, той каза на синовете си: «Когато умра, погребете ме в гробницата, в която е погребан Божия човек. До неговите кости положете моите кости, защото ще се сбъдне словото, което по заповед Господня той произнесе за жертвеника в Ветил и за всички капища по оброчищата в самарийските градове». И след това събитие Яровоам се не отби от лошия си път, а продължаваше да поставя оброчищни свещници от народа, който пожелаваше, него посвещаваше, и той ставаше оброчищен свещеник. Това водеше Яровоамовия дом към грях, към погибел и към изтребването му от земното лице. Глава 14. По това време се разболя Яровоамовият син Авия, и Яровоам рече на жена си: «Стани и се преоблечи, за да те не познаят, че си Яровоамова жена, па иди в Силом. Там е пророк Ахия, който ми предрече, че ще бъда цар на този народ. Вземи със себе си за Божия човек 10 хляба, питки и гърне мед, па иди при него, той ще ти каже какво ще стане с детето». Яровоамовата жена тъй направи, стана, отиде в Силом и влезе в къщата на Ахия. Ахия вече не можеше да вижда, защото очите му бяха станали неподвижни от старост, и Господ рече на Ахия: «Ето, Яровоамовата жена иде да те пита за сина си, понеже е болен. Кажи и тъй, тъй, тя ще дойде преоблечена». Ахия, като чу шум от краката и когато влезе през вратата, каза: «Влез, Яровоамова жено, защо ти трябваше да се преобличаш? Аз съм страшен пратеник до тебе. Иди, кажи на Яровоама, тъй говори Господ Бог Израилев:
Аз те издигнах и сред простия народ, и те поставих вожд на моя народ Израиля. Изтръгнах царството от Давидовия дом и го дадох на тебе, ала ти не си такъв, какъвто беше моят раб Давида, който пазеше заповедите ми и който ме последваше от все сърце, вършейки само онова, що е угодно пред очите ми. Ти постъпваше по-лошо от всички, които бяха преди тебе, и отиде да се направи други богове и стукани, за да ме дразниш, а мен отхвали зад гърба си. И затова аз ще напратя бедствие върху Яровоамовия дом и ще изтребя у Яровоама дори, което мочи до стена, що е затворено и изоставено у Израиля, и ще измета Яровоамовия дом до сущ, както смет изметат. Който от Яровоамовия дом умре в града, него псета ще изядат, а който умре на полето, него птици небесни ще изкълват. Тъй каза Господ, стани, тъй иди от дома си, и щом кръкът ти стъпи в града, детето ще умре. Всички извилтяни ще го оплачат и ще го погребат, защото само то от Яровоамовия дом ще влезе в гроб, понеже у него от целия Яровоамов дом се намери нещо добро пред Господа Бога Израилев. И Господ ще се издигне над Израил цар, който ще изтреби Яровоамовия дом в оне ден, и какво даже днес. И Господ ще порази Израиля, и той ще бъде като тръст, която се клати във водата, и ще изхвърли израилтяните от тая хубава земя, която даде на бащите им, и ще ги разпилее зад реката, задето си направиха идоли и дразниха Господа. И ще изостави Господ Израиля, поради греховете на Яровоама, които той сам стори и с които вкара в грях Израиля. Яровоамовата жена стана, тръгна и дойде в Тирца, и щом пристъпи къщния праг, детето умря. И всички израилтяни го погребаха и оплакаха по словото на Господа, което той изрече чрез своя раб, пророк Ахия. Останалите дела на Яровоама, как е воювал и как е царувал, са описани в летописите на израилските царе. Времето, през което царува Яровоам, беше 22 години и почина при отците си, и вместо него се възцари син му Нават. Соломоновият син Ровоам царува в Юдея. Ровоам беше на 41 години, когато се възцари, а царува 17 години в Ерусалим, в града, който Господ избра от всички Израилеви колена, за да пребъдва там името му. Името на майка му беше Наама, амонитка. Юда вършеше, което беше неугодно пред очите на Господа, и юдените синове го дразниха повече, отколкото бащите им с греховете си, които бяха правили. Те си бяха издигнали оброчища, статуи и капища на всеки висок хълм и под всяко сенчесто дърво. В тая земя имаше и блудници, които вършеха всички гнусоти на уния народи, които Господ бе прогонил от лицето на израилевите синове. На петата година от Ровоамовото царуване, египетският цар Сусаким излезе против Ярусалим и взе съкровищата на дома Господен и съкровищата на царския дом и златните щитове, които Давид бе взел от рабите на сувския цар Адразара и бе внесъл в Ярусалим. Всичко взе, взе и всички златни щитове, които бе направил Соломон. И вместо тях цар Ровоам направи медни щитове и ги даде в ръцете на началниците и телохранителите, които пазиха входа на царския дом. Когато царят отиваше дома Господен, телохранителите го носиха, а после го връщаха в жилището на телохранителите. Останалото за Ровоама и за всичко, що е вършило, описано в ледописите на юдейските царе. Между Ровоама и Яровоама имаше война през всички дни на живота им. Ровоам почина при отците си и беде погребан при тях в Давидовия град. Името на майка му беше Наама амонитка. Вместо него се възцари син му Авия. Глава 15. На 18-та година от царуването на Наватовия син Яровоама над юдеите се възцари Авия. Той царува в Ярусалим 3 години. Името на майка му беше Мааха, Авесаломова дъщеря. Той ходеше във всички грехове на баща си, които той е върши преди него, и сърцето му не бе предадено на неговия Господ Бог, както сърцето на отца му Давида. Но заради Давида, неговият Господ Бог, му бе дал светило в Ярусалим, като въздигна след него сина му и закрепи Ярусалим. Защото Давид вървеше каквото бе угодно пред очите на Господа и през всичките дни на живота си не отстъпваше в нищо от онова, що му бе той заповядал, освен постъпката с хетееца Урия. Между Ровоама и Яровоама имаше война през всички дни на живота им. Останалите дела на Авия, всичко, що е вършил, е описано в летописите на юдейските царе и имаше война между Авия и Яровоама. Авия почина при отците си и го погребаха в Давидовия град, и вместо него се възцари син му Аса. Аса се възцари над юдеите на 20-та година от царуването на израилския цар Яровоама и царува в Ерусалим 41 година. Името на майка му беше Ана, Авесаломова дъщеря. Аса вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа, както неговият отец Давид. Той изгони блудниците от земята и отхвърли всички идоли, които бащите му бяха направили.
И дори майка си Анна лиши от званието царица, задето бе направила истукан на Астарта и насече Аса нейния истукан и го изгори при поток Кедрон. Оброчещата наистина не бяха премахнати, но сърцето на Аса бе предадено Господу през всичките му дни. И той внесе в Господния дом вещите посветени от баща му и вещите посветени от него, сребро, злато и съдове. Между Аса и израилския цар Вааса имаше война чрез всичките им дни. Израилският цар Вааса излезе против Юдея и начена да гради Рама, та никой да не излиза, нито да отива при юдейския цар Аса. Тогава Аса взе всичкото сребро и злато, що бе останало в съкровищниците на дома Господен и в съкровищниците на царския дом, и го даде в ръцете на слугите си, и цар Аса ги прати при Венадада, син на Тавримона, син на Хизионов, цар сирийски, който живеше Дамаск, като каза: «Нека има съюз между тебе и мене, както имаше между моя баща и твоя баща. Ето, изпращам ти в дар сребро и злато, скъсай съюза си с израилския цар Вааса, та да се махне от мене». Венадад послуша цар Аса и прати военачалниците си против израилските градове и порази Аин, Дан, Авел Бет Мааха и цял Кинерот по цялата Нефталимова земя. Като чу това, Вааса престана да гради Рама и се върна в Тирца. А цар Аса събра всички юдеи без изключение, и те изнесоха от Рама камъните и дърветата, които Вааса употребяваше за градеж. С тях цар Аса съгради Гива, Вениаминова и Мицпа. Всички останали дела на Аса, всички негови подвизи и всичко, що извърши и градовете, що съгради, са описани в летописите на юдейските царе, освен той, че настрани го боляха нозете. Аса почина при отците си и биде погребан при тях в града на отца си Давида, и вместо него се възцари син му Йосафат, а Яровоамовият син Нават се възцари над Израиля във втората година на юдейския цар Аса и царува над Израиля 2 години. Той върши каквото беше неугодно пред очите на Господа, ходеше по пътя на баща си и в греховете му, с които той вкара в грах Израиля. Против него направи се заклятие Ахиевият син Вааса от Исахаровия дом, и Вааса го уби при Гаватон филистимски, когато Нават и всички израилтяни обсаждаха Гаватон. Вааса го уби в третата година на юдейския цар Аса и се възцари вместо него. Когато се възцари, той изби целия Яровоамов дом и не остави ни една душа у Яровоама, докле го не изтреби, по словото на Господа, което той бе изрекал чрез своя раб Ахия Силомец, поради греховете на Яровоама, които той сам прави и с които вкара в грях Израиля, поради оскърблението, с което той прогневи Господа Бога Израилев. Останалите дела на Навата, всичко, що той извършил, е описано в летописите на израилските царе. Между Аса и израилския цар Вааса имаше война през всичките им дни. В третата година на юдейския цар Аса се възцари в Тирца над всички израилтяни Ахиевият син Вааса и царува 24 години. Той върши каквото беше неугодно пред очите на Господа и ходеше по пътя на Яровоама и в греховете му, с които той вкара в грях Израиля. Глава 16. И биде слово Господне към Ананиевия син Юя за Вааса: «Задето ти издигнах от праха и те направих вош на моя народ Израиля, а ти тръгна по пътя на Яровоама и вкара в моя народ Израиля грях, за да ме гневи с греховете си, ето аз ще отхвърля дома на Вааса и дома на потомството му и ще направя с твоя дом тъй, както и с дома на Наватовия син Яровоама, който от Васовия дом умре в града, него псета ще изядат, а който умре в полето, него птици небесни ще изкълват». Останалите дела на Вааса, всичко, що е вършил и подвизите му, са описани в летописите на израилските царе. Вааса почина при отците си и биде погребан в Тирца, и вместо него се възцари син му Ила. Но чрез Ананиевия син Иуя биде вече казано слово Господне за Вааса, за дома му и за всичко зло, що бе вършил пред очите на Господа, като го дразнаше с делата на ръцете си, подражавайки на Яровоамовия дом, за което той биде изтребен. Васовият син Ила се възцари над Израиля в Тирца в 26-та година на юдейския цар Аса и царува 2 години. Против него направи се заклятие Замври, негов слуга и началник на половината колесници. Когато бе се напил в Тирца от дома на Арса, нагледник на двореца в Тирца, Замври влезе, удари го и го уби в 27-та година на юдейския цар Аса и се възцари вместо него. Когато се възцари и седна на престола му, той изтреби целия дом на Вааса, като не му остави никоето до стена мочи,
ни роднините му, ни приятелите му. Замври изтреби целия Ваасов дом, според словото на Господа, що бе той изрекал за Вааса чрез пророк Иоя, за всички грехове на Вааса и за греховете на сина му Илла, които вършиха те сами и с които вкараха в грах Израиля, дразняки Господа Бога Израилев със своите идоли. Останалите дела на Илла, всичко, що е извършил, е описано в летописите на израилските царе. Замври се възцари в 27-та година на юдейския цар Аса и царува 7 дена в Тирца, когато народът обсаждаше Гаватон филистимски. Когато народът, който обсаждаше, узна, че Замври направил се заклятие и убил царя, същия ден стана всички израилтяни, възцариха над Израиля военачалника Амврия. Амври и всички израилтяни с него отстъпиха от Гаватон и обсъдиха Тирца. Когато Замври видя, че градът е превзет, влезе във вътрешната стая на царския дом, подпари след себе си царския дом и загина за своите грехове, с които бе се грешил, като вършеше, което беше неугодно пред очите на Господа, ходейки по пътя на Яровоам и в греховете му, които той извърши, за да вкара в грях Израиля. Останалите дела на Замврия и със заклятието му, което бе направил, са описани в летописите на израилските царе. Тогава израилският народ се раздели на две. Половината народ беше към Гонатовия син Тамния, за да възцари него, а половината към Амврия. Надаря народът, който беше към Амврия, над народа, който беше към Гонатовия син Тамния, и Тамний умря и се възцари Амврий. Амврий се възцари над Израиля в 31-та година на юдейския цар Аса и царува 12 години. Той царува в Тирца 6 години. Амврий купи от Семира планина Семерон за 2 таланта сребро, застрои планината и съградени от него град нарече Самария по името на Семира, стопани на планината. И Амврий вършеше, което беше неугодно пред очите на Господа, и постъпваше по-лошо от всички свои предшественици. Той във всичко ходеше по пътя на Наватовия син Яровоама и в греховете му, с които той е вкара в грях израилтяните, за да гневят Господа Бога Израилев със своите идоли. Останалите дела на Амврия, които е сторил, и юнащината, която е показал, са описани в летописите на израилските царе. Амври почина при отците си и беде погребан в Самария, и вместо него се възцари син му Ахав. Амврият син Ахав се възцари над Израиля в 38-та година на юдейския цар Аса, и Амвриевият син Ахав царува в Самария над Израиля 22 години. Амвриевият син Ахав вършеше, каквото беше неугодно пред очите на Господа, повече от всички свои предшественици. Не стигаше, дето той спадна в греховете на Наватовия син Яровоама, а си взе още за жена Йезевел, дъщеря на сидонския цар Етваала, и начена да служи на Ваала и да му се покланя, и въздигна на Ваал жертвеник във Вааловото капище, което бе съградил в Самария. Ахав направи Дабрава, и повече от всички израилски царе, които бяха преди него, Ахав върши това, що дразнеше Господа Бога Израилев и погуби душата си. В негови дни ветерицът Ахил съгради Ерихон върху първородния си Авирама, той тури основите му и върху най-малкия си син Сегуба тури портите му, по словото на Господа, което той бе изрекал чрез Навиновия син Иисуса. Глава 17. И пророк Илия, тесвитец от галаските жители, каза на Ахава: жив Господ Бог Израилев, пред когото стоя, през тия години няма да има нито роса, нито дъжд, освен по моя дума. И биде слово Господне към него: тръгни от тук, обърни се към изток и се скри при поток Хорат, който е срещу Йордан. От този поток ще пиеш, а на враните съм заповядал да те хранят там. И той отиде и стори според словото Господне, отиде и остана при поток Хорат, който е срещу Йордан, и враните му донасеха хляб и месо сутрин, хляб и месо вечер, а пиеше от потока. След няколко време потокът пресъхна, понеже нямаше дъжд за земята, и биде слово Господне към него: стани, иди в Сарепта Сидонска и остани там. Аз заповядах там на една вдовица жена да те храни. И стана той и отиде в Сарепта. Когато дойде при градските порти, ето там една вдовица жена събира дърва. Той я повика и каза: дай ми малко вода в съд да пия. Тя отиде, за да вземе, а той завика след нея и каза: донеси ми в ръце и къс хляб. Тя отговори: жив ми Господ Бог твой, нямам нищо печено, а имам само шепа брашно в делвата и малко дървено масло в гърнето. И ето, аз ще събера 2-3 дръвца, ще отида и ще приготвя това за себе си и за сина си, ще изедем това и ще умрем. А Илия й рече:
Не бой се, върви направи, което каза, но по-напред направи от това. Малка прясна пита за мене и ми донеси, а за себе си и сина си ще направиш после. Защото, тъй говори Господ Бог Израилев, брашното в делвата няма да се свърши и дървеното масло в гърнето няма да намалее до оня ден, в който Господ ще даде дъжд на земята. Тя отиде и направи тъй, както и каза Илия, и храни се тя и той и думът и няколко време. Брашното в делвата се не свършваше и дървеното масло в гърнето не намаляваше по словото на Господа, което той изрече чрез Илия. След това разболя се синът на тая жена, домакинята, и болестта му беше тъй силна, че у него не остана дишане. Тогава тя рече на Илия: «Какво имаш ти с мене, човече Божий? Дошъл си да ми напомниш моите грехове и да умориш сина ми?» А той отговори: «Дай ми сина си». И го взе от ръцете, отнесе го в горницата, дето живееше, и го сложи на леглото си, и викна към Господа и каза: «Господи Боже мой, нима ти и на вдовицата, у която живееш, ще направи зло, като погубиш сина й?» И като се простря три пъти над момчето, извика към Господа и каза: «Господи Боже мой, да се върни душата на това момче в него». И Господ чу гласа на Илия, върна душата на момчето в него и то оживя. Илия взе момчето с него от горницата в дома, даде го на майка му и каза: «Гледай, син ти е жив». Тогава жената рече на Илия: «Сега так му узнах, че ти си човек Божий и че Словото Господне в твоите уста е истинско». Глава 18. След като изминаха много дни, биде Слово Господне към Илия в третата година: «Иди и се яви на Ахава, и аз ще дам дъжд на земята». Илия отиде да се яви на Ахава, а в Самария имаше голям глад. И Ахав повика Авдия, началника на двореца. Авдий пък беше човек твърде богобоязлив. Когато Изевел изтребваше пророците Господни, Авдий взе 100 пророка и ги крив пещери по 50 човека и ги храни с хляб и вода. И Ахав каза на Авдий: «Тръгни по земята, по всички водни извори и по всички потоци по земята, дано не е да намерим трева, за да си прехраним конете и мъските и да се не лишим от добитъка». И те разделиха помежду си земята, за да я обходят. Ахав тръгна отделно по един път, а Авдий тръгна отделно по друг път. Когато Авдий вървеше по пътя, ето насреща му иде Илия. Той го позна, падна ничком и каза: «Ти ли си, господаря мой, Илия?» Он им отговори: «Аз съм». «Иди, кажи на господаря си, Илия е тук». Той каза: «Какво съм виновен, че предаваш своя раб в ръцете на Ахава, за да ме убие? Жив Господ Бог твой! Няма нито един народ и царство, където да не е пращал господарят ми да те търси». И когато му казаха, че те няма, той вземаше клетва от онова царство и народ, че не са могли да те намерят. А ти сега казваш: «Иди, кажи на господаря си, Илия е тук». Когато аз си ида от тебе, Дух Господен ще те отнесе, не знае къде. И ако отида да обадя на Ахава и той не те намери, ще ме убие, а рабът ти е богобоязлив от младини. Нима не е казано на моя господар какво аз направих, когато Изевел избиваше господните пророци, как скривах в пещерите 100 господни пророци по 50 души и ги хранех с хляб и вода? А ти сега казваш: «Иди, кажи на твоя господар, Илия е тук, той ще ме убие». Тогава Илия каза: «Жив Господ Савоот, пред когото стоя, днес ще му се явя». Авдий отиде да просрещне Ахава и да му обади, и Ахав отиде да пресрещне Илия. Щом Ахав видя Илия, рече му: «Ти ли си, който смущаваш Израиля?» Илия му отговори: «Не аз смущавам Израиля, а ти и бащиният ти дом, понеже презряхте Господните заповеди и вървите по вааловци. Сега прати и събери при мен цял Израил на планина Кармил и 450 ваалови пророци и 400 дъбравни пророци, които се хранят от трапезата на Йезевел». И Ахав прати до всички Израилеви синове и събра всички пророци на планина Кармил. Тогава Илия пристъпи към целия народ и каза: «Още ли ще куцате на две колена? Ако Господ е Бог, вървете след него. Ако ли Ваал, вървете след него». А народът не му отговори ни дума. И рече Илия на народа: «Само аз останах пророк Господен, а Ваалови пророци има 450 души и 400 дъбравни пророци. Нека ни дадат две телета и нека си изберат едно теле и да го разсекат и положат върху дърва, но огън да не подклаждат. Аз пък ще приготвя другото теле и ще го положа върху дърва и огън няма да подклаждам. Тогава призовете вие името на вашия Бог, аз пък ще призова името на Господа моя Бог. Он е Бог, който отговори чрез огън, той е Бог». И целият народ отговори и каза: «Добре, нека бъде тъй». И рече Илия на валовите пророци: «Изберете си едно теле
и го пригответе вие по-напред, понеже сте много, и призовете името на вашия Бог, но огън не подклаждайте. И те взеха телето, което им биде дадено, приготвиха го и призоваваха името на Ваала от утринта до пладне, думайки: «Ваале, чуй ни!» Ала нямаше ни глас, ни отговор, и те скачаха пред жертвеника, който бяха направили. Попладне Илия начена да им се присмива и казваше: «Викайте по-високо, защото той е Бог, може би си е замислил или е заед с нещо, или на път, а може би и спи, тъй ще се събуди». И те почнаха да викат високо и по обичая си да се будат с ножови и копия, тъй че кръв течеше по тях. Пладне мина, те се още вилнееха тъкмо до вечерното жертвоприношение, ала не се чу ни глас, ни отговор, нито слух. Тогава Илия тесвитец рече на Вааловите пророци: «Сега се дръпнете вие, тъй аз да извърша своето жертвоприношение». Те се дръпнаха и замълчаха. Тогава Илия рече на целия народ: «Приближете се до мене». И всичкият народ се приближи до него. Той въздигна пак срутения жертвеник Господен и взе Илия 12 камъка, тъкмо колкото са колената на синовете на Якова, комуто Господ бе казал тъй: «Израил ще бъде твоето име». И съгради от тия камъни жертвеник в името на Господа и около жертвеника направи окоп, който попираше 2 сати зърна. И тури дърва върху жертвеника, разсече телето, положи го върху дървата и каза: «Напълнете 4 ведра вода и изливайте върху всеизгаряната жертва и дървата». И направиха тъй. После каза: «Повторете». И те повториха и рече: «Направете същото трети път». И те потретиха. И когато се разля около жертвеника, а окопът се напълни с вода, когато принасяха вечерната жертва, пророк Илия се приближи, извика към небето и каза: «Господи Боже Авраамов, Исааков и Израилев, чуй ме, Господи, чуй ме днес в огъня. Нека познаят днес тия човеци, че ти един си Бог у Израиля и че аз съм твой раб и извърших всичко по твое слово. Чуй ме, Господи, чуй ме. Нека познае тоя народ, че ти, Господи, си Бог и ти ще обърни сърцето им към себе си». И огън Господен падна и пояде всесъжение, дърва, камъни и пръст и погълна водата, която беше в окопа. Като видя това, всичкият народ падна ничком и каза: «Господ е Бог, Господ е Бог». Тогава Илия им рече: «Хванете Вааловите пророци, та ни един от тях да се не скрие». Хванаха ги, а Илия ги отведе при потока Кисон и там ги изкла. Илия рече на Ахава: «Иди, яши, пий, защото се чува шум от дъжд». Ахав отиде да еде и да пие, а Илия се изкачи на връх Кармил. Наведе се към земята, тури лицето си между коленете и рече на слугата си: «Иди и погледни към морето». Той отиде, погледна и рече: «Нищо няма». Той каза: «Направи това 7 пъти. На 7-я път той каза: «Ето, от морето се подига малко облаче, колкото човешка длан». Той рече: «Иди, кажи на Ахава, впрегни колесницата си и тръгвай, да те не свари дъждът». В това време небето потъмня от облаци и вятър и заваля силен дъжд. Ахав пък седна в колесницата, заплака и тръгна за Израел. И ръката Господня беше върху Илия. Той препаса кръста си и тичаше пред Ахава до самия Израел. Глава 19. И Ахав разказа на Йезевел всичко, що стори Илия и как той би се смет всички пророци, а Йезевел проводи пратеник при Илия да каже: «Ако ти си Илия, пък аз Йезевел, нека боговете ми сторят това и това, и нещо повече да сторят, ако утре по това време не направя с твоята душа, каквото бе сторено с душата на всеки го от тях». Като видя това, Илия стана и замина, за да спаси живота си, и дойде във Вирсавия, която е в Юдея, и там остави слугата си, а сам отиде в пустинята на един ден път, и като дойде, седна под една хвойна и искаше да умре, думайки: «Стига вече, Господи, прибери душата ми, понеже аз не съм по-добър от отците си», и легната заспа под хвойната. И ето ангел се докосна до него и му каза: «Стани, яш и пий». Илия погледна и ето до възглавето му пече напитки и стомна вода. Той хапна, пина и пак заспа. Ангел Господен се върна повторно, докосна се до него и каза: «Стани, яш и пий, понеже те чака дълъг път». Той стана, хапна и пина, и като се подкрепи с тая храна, вървя 40 дни и 40 нощи по Божията планина Хорив. И влезе там в пещерата и пренощува в нея, и ето биде към него слово Господне, и Господ му каза: «Защо си тук, Илия?» Той отговори: «Пламнах от ревност за Господа Бога Саваота, защото Израилевите синове оставиха твоя завет, разрушиха твоите жертвеници и с меч убиха твоите пророци, само аз останах, но и моята душа търсят да вземат». И каза му Бог: «Излез и застани на планината пред лицето Господне, и ето Господ ще мине, и голям и силен вятър, който цепи планини и събаре скали пред Господа, но не във вятъра е Господ,
След вятъра земетръс, но не в земетръса е Господа. След земетръса огън, но не в огън е Господ. След огън е лъх от тих вятър и там е Господ. Като чу това, Илия си закри лицето със своя кожух, излезе и застана при входа на пещерата и към него биде глас, който му каза, защо си тук, Илия? Той отговори, пламнах от ревност за Господа Бога Савоота, защото Израилевите синове оставиха твоя завет, разрушиха твоите жертвеници и с меч убиха твоите пророци, само аз останах, но и моята душа търсе да вземат. И Господ му рече, върни се по пътя си през пустинята в Дамаск и кога пристигнеш, помажи Азаила за цар на Сирия, а Ииуя, намесивият син, помажи за цар над Израиля. Елисея пък Сафатовия син от Авел Мелоха помажи за пророк вместо себе си, който избегне от Азиловия мъч, него ще убие Ииуи, а който се избави от меча на Ииуя, него ще убие Елисей. Но все пак оставих между израилтяните 7000 мъже. Коленете на всички тия не са се пригъвали пред Ваала и устата на всички тия не са го целували. И той тръгна оттам и намери Сафатовия син Елисея, когато ореше. 12 трала волови имаше той и сам беше при 12-то. Минавайки край него, Илия хвърли кожуха си върху му. И Елисей остави воловите си и се затече след Илия и каза, позволи ми да целуна баща си и майка си и ще тръгна след теб. Той му отговори, иди и върни се, защото какво съм ти сторил? Той се върна от него, взе рало волове за клаги и като запали плуга на воловете, опече месото им и го раздаде на людите и те ядоха, а сам той стана и тръгна след Илия и почна да му служи. Глава 20. Сирийският цар Венадат събра цялата си войска и с него имаше 32 царе и коне и колесници и отиде да обсъди Самария и воюва против нея. И проводи пратеници до израилския цар Ахава в града и му каза, тъй говори Венадат, твоето сребро и твоето злато са мои, и твоите жени и най-добрите твои синове са мои. Израилският цар отговори и рече, нека бъде според думата ти, господарю мой царю, аз и всичко мое е твое. Пратениците пак дойдоха и казаха, тъй говори Венадат, пратих да ти кажат, дай ми среброто си и златото ти, жените си и синовете си, затова утре по това време ще пратя при тебе слугите си, да претърся твоите къщи и къщите на твоите служители и да вземат в ръце и изнесат всичко скъпо за очите ти. Израилският цар повика всички старейшини на страната и каза, забелязвайте и гледайте, той крои нещо зло, когато праща при мене за жените и синовете ми, за среброто и златото ми, аз му не отказах. И всички старейшини и целият народ му отговориха, не слушай и не склани. След това той отговори на Венададовите пратеници. Кажете на моя господар царе всичко, за което ти праща първи път до твоя раб. Готов съм да сторя, но това не мога да сторя. И пратениците си отидоха и му занесоха отговор. И Венадад прати да му кажат, нека това и това ми сторят боговете, и още повече да сторят, ако самарийската пепел стигне по една шепа за всички люди, които вървят под Йеремий. Израилският цар отговори и рече, кажете да се не хвали оня, който се опасва, като оня, който се разпасва. Като чу тия думи, Венадат, който пиеше в шатрите заедно с царете, каза на слугите си обстажите града и обсъдиха града. И ето един пророк пристъпи към израилския цар Ахава и каза, тъй говори Господ, виждаш ли и цялото това голямо пълчище? Ето днес ще го предам в твое ръце, за да знаеш, че аз съм Господ. Ахав попита, чрез кого? Той отговори, тъй казва Господ, чрез слугите на областните началници. И Ахав каза, кой ще почне битката? Той отговори, ти. Ахав преброи слугите на областните началници и се намериха, че са 232. След тях преброи целият народ, всички израилски синове и те бяха 7000. И те потеглиха около пладне, а Венадат се беше напил в шатрите заедно с царете, с 32 царе, които му помагаха. Най-напред тръгнаха слугите на областните началници и Венадат прати и му обадиха, че люде излезли от Самария. Той рече, ако са излезли за мир, хванете ги живи, ако ли са излезли да воюват, пак ги хванете живи. Слугите на областните началници излязоха от града, а след тях и войската. И всеки убиваше своя противник. Сирийци удариха на бяг, а израилтяните ги погнаха. Сирийският цар Венадат се спаси на кон с конниците. Израилският цар излезе, плени конете и колесниците и нанесе голямо поражение на сирийци. Тогава пророкът пристъпи към израилския цар и му рече, иди укрепи се,
Пазнай и гледай какво ще правиш, защото след година сирийският цар пак ще се опълчи срещу тебе. И казаха на сирийския цар слугите му: техният бог е бог на планините, а не бог на долините, затова не надвиха, но ако се ударим с тях в равнина, без друго ще ги надвием. И тъй ето какво да направиш. Отстрани царете всеки го от мястото му и вместо тях постави областни началници и набери си толкова войска, колкото ти изгина, и коне, колкото имаше коне, и колесници, колкото колесници имаше. Ще се ударим с тях в равнина и тогава без друго ще ги надвием. Той послуша гласа им и стори така. След година Венедат събра сирийци и потегли към Афек, за да се удари с Израиля. Събрани бяха и Израилевите синове, и като си взеха храна, тръгнаха против тях. Израилевите синове се разположиха на стан пред тях, като две малки стада кози, а сирийци изпълниха земята. Тогава Божия човек се приближи и каза на израилския цар: тъй говори Господ, понеже сирийци думат, че Господ е Бог на планините, а не Бог на долините, ще предам в ръцете ти цялото това голямо пълчище, за да знаете, че аз съм Господ. И те стояха на стан едни срещу други 7 дена. На седмия ден почна боят и Израилевите синове избиха 100 000 пешаци сирийци в един ден. Останалите избягаха в град Афек. Там падна стената върху останалите 27 000 човеци. Венадат пък влезе в града и бягаше от една вътрешна стая в друга. Тогава неговите слуги му рекоха: слушали сме, че царете на Израилевия дом са царе милостиви. Позволи ни да препашем с вретище кръста си, да положим върви на главите си и да отидем при израилския цар. Може би той ще пожали живота ти. Те препасаха кръста си с вретище, положиха върви на главите си и дойдоха при израилския цар, та рекоха: твоят раб Венадат говори, пощади живота ми. Он е попита: нима той е жив, той ми е брат. Тия човеци приеха това за добър знак и бързо подеха думата от устата му и казаха: Венадат е твой брат? А той рече: идете го доведете. Тогава Венадат излезе пред него, а той го качи при себе си в колесницата. И рече му Венадат: градовете, които баща ми превзе от твоя баща, ще върна, и ти можеш да имаш за себе си стъгди в Дамаск, както имаше баща ми в Самария. Ахав отговори: след договора ще те пусна. И като сключи договор с него, пусна го. Тогава един от пророческите синове по слово Господне каза на едно го: бий ме. Но той човек се не съгласи да го бие. Тогава му каза: задето не слушаш Господния глас, ще те умъртви лъв, кога си отидеш от мене. Той си отиде от него и лъв го срещна и го умъртви. Намери той друг човек и каза: бий ме. Той човек губи до толкова, че го израни с бой. Тогава пророкът тръгна и застана пред царя на пътя, като прикри очите си с покривало. Когато царят минаваше, той завика към царя и рече: твоят раб ходи в битка. И ето, един човек, като отмина на страна, доведе при мене едно го и каза: върди този човек. Ако го не увардиш, душата ти ще иде вместо неговата душа или ще трябва да отмериш талант сребро. Когато рабът ти се зае с тия и други работи, той си загуби, а израилският цар му каза: такава ти е присъдата, ти сам си е решил. Той тутък си свали покривалото от очите си и царят го позначи от пророците и му каза: тъй говори Господ, задето изпусна из ръцете си човека, когато бях предал на заклятие, твоята душа ще иде вместо неговата душа, твоят народ вместо неговият народ. Израилският цар замина за у дома си развълнуван и огорчен и пристигна в Самария. Глава 21. Подири тия събития, ето що се случи. Израелецът Навутей имаше в Израел лозе до двореца на самарийския цар Ахава. Ахав каза на Навутея, думайки: дай ми лозето си, то ще ми бъде овощник, понеже е близо до моя дом, а вместо него ще ти дам лозе по-хубаво от това, или ако обичаш, ще ти дам сребро, колкото то струва. Ала Навутея отговори на Ахава: да ме пази Господ да ти дам наследството от бащите си. Ахав се върна в дома си развълнуван и огорчен от думите, що му бе казал израелецът Навутей, думайки: няма да ти дам наследството от бащите си. Духом силен, легна на постелката си, обърна си лицето и не яде хляб. При него влезе жена му Езевел и му каза: защо си смутен духом, че и хляб не ядеш? Той отговори: когато заговорих на израелеца Навутея и му казах: дай ми лозето си срещу сребро, или ако обичаш да ти дам друго лозе вместо него, той ми отговори: не ти давам лозето си, наследството от бащите ми. Тогава жена му Езевел му рече: какво царство ще бъде у Израиля, ако ти тъй постъпваш? Стани, яш хляб и бъди спокоен,
аз ще ти доставя лозето на Изрелица на Вутея. И тя написа писма от името на Ахава, запечата ги с неговия печат и ги изпрати до старейшините и големците, които живееха с Навотея в града му. В писмата тя пишеше тъй: обявете пост и поставете Навотея начело на народа и срещу него турете двама негодници, които да свидетелстват против него и да кажат: ти хулиш Бога и цари, след това изведете го и го убити с камъни, та да умре. Тогава мъжете на неговия град, старейте и големците, които живееха в града му, направиха както им бе заповядала Йезавел, тъй както бе написано в писмото, що бе изпратила до тях. Обявиха пост и поставиха Навотея начело на народа, па се изтъпиха двама негодници, седнаха срещу него и свидетелстваха против него пред народа и думаха: Навотей хули Бога и царя, па го изведоха вън от града, убиха го с камъни и той умря. Пратиха да кажат на Йезавел: Навотей беде убит с камъни и умря. Като чу, че Навотей бит с камъни и умрял, Йезавел рече на Ахава: стани и завладей лозето на Изрелица на Навотея, който не искаше да ти го даде за сребро, понеже на Навотея няма между живите, той умря. Като чу, че Изрелицът на Навотея бил убит, Ахав раздра дрехите си, надя на вретище и след това стана и отиде на лозето на Изрелица на Навотея и да го завладее. И биде слово Господне към тесвитеца Илия: стани и посрещни изрилския цар Ахава, който е в Самария. Ето сега е в лозето на Навотея, дето е дошъл да го завладее, и му речи: тъй говори Господ, ти си убил и ще стъпваш наследство. И му рече: тъй говори Господ, на онова място, дето псета лизаха Навотеевата кръв, псета ще лижат и твоята кръв. Ахав каза на Илия: ти ме намери, мой враже. Той каза: намерих те, понеже ти се предаде да вършиш каквото е неугодно пред очите на Господа и да го дразниш. Тъй говори Господ, ето, ще ти напратя беди, ще измета след тебе и ще изтребе у Ахава, и което до стената мочи, и що е затворено и изоставено у Израиля, и ще постъпя с твоя дом тъй, както постъпих с дума на Наватовия син Яровоам, и с дума на Ахиевият син Вааса, за оскръблението, с което ме ти раздразни и вкара в грах Израиля. Също и за Йезавел Господ каза: псета ще изядат Йезавел зад Израелската стена. Който от Ахавовия дом умре в града, него псета ще изядат, а който умре в полето, него птици небесни ще изкълват. Не е имало още такъв като Ахава, който да се е предавал да върши каквото е неугодно пред очите на Господа, към което го подучваше жена му Йезавел. Той постъпваше твърде гнусно, следвайки идолите, както правиха амореите, които Господ изгони пред лицето на Израилевите синове. Като изслуша всички тия думи, Ахав се умили пред Господа, ходеше и плачеше, раздра дрехите си, покри тялото си с вретище, постеше и спеше във вретище и ходеше печален. И биде слово Господне към Илия, тесвитеца за Ахава, и Господ рече: виждаш ли, как се смири Ахав пред мене? Задето се смири пред мене, аз няма да му направя беди в негови дни, но в дните на сина му ще напратя беди върху неговия дом. Глава 22. Минаха се 3 години без да има война между Сирия и Израил. На 3-та година юдейският цар Йосафат отиде при израилския цар. Израилският цар каза на слугите си: знаете ли, че Рамот Галацки е наш, а ние тъй дълго мълчим и го не вземаме от ръцете на сирийския цар? И рече на Йосафата: ще дойдеш ли с мене на война против Рамот Галацки? Йосафат отговори на израилския цар: както ти ще идеш, тъй и аз, както твоят народ, тъй и моят народ, както твоите коне, тъй и моите. Йосафат рече на израилския цар: попитай днес какво ще каже Господ. Израилският цар събра пророците до 400 души и ги попита: да иде ли на война против Рамот Галацки или не? Те отговориха: иди, Господ ще го предаде в ръцете на царя. Йосафат попита: няма ли тук още някой пророк Господен, да чрез него да попитам Господа? Израилският цар отговори на Йосафата: има още един човек, чрез когото може да попитаме Господа, но аз го не обичам, защото не пророкува за мене добро, а само зло. Той е Йемвлаевият син Михей. Йосафат каза: царю, не говори тъй. Израилският цар повика един скопец и рече: иди по-скоро за Йемвлаевия син Михей. Израилският цар и Йосафат, юдейският цар, седяха всякой на своето седалище, облечени в царски дрехи, на стъгдата пред портите на Самария, и всички пророци пророкуваха пред тях. И Хенановият син Седекия се направи железни рога и рече: тъй казва Господ, с тия ще избудеш сирийци, докле ги изтребиш. И всички пророци пророкуваха същото, думайки: върви против Рамот Галаадски, ще има успех, Господ ще го предаде в ръцете на царя.
Изпратеният, който бе отишъл да повика Михея, му думаше: «Ето, речите на пророците едногласно предсказват на царя добро. Нека и твоята дума бъде съгласна с думата на всеки го от тях. Изречи и ти добро». Михей отговори: «Жив ми Господ, ще изрека онова, което ми каже Господ». И той дойде при царя. Царят го попита: «Михее, да иде ли на война против Рамот Галацки или не?» А той му отговори: «Иди, ще има успех. Господ ще го предаде в ръцете на царя». Тогава царят му рече: «Пак и пак те заклевам да не говориш нищо, освен истината в името на Господа». Той отговори: «Виждам всички израелтяни пръснати по планините като овци, които нямат пастир. И Господ каза: „Началник нямат, нека всякой се върне с миром в дома си“». Израелският цар рече Йосафату: «Не говорих ли ти, че той не пророкува добро за мене, а само лошо?» И Михей отговори: «Не тъй, и слушай словото Господне, видях Господа да си на своя престол, и цялото небесно воинство стоеше от него, от дясно и отляво». И Господ рече: «Кой би склонил Ахава да иде и падне в Рамот Галацки?» И един казваше тръй, а други инак. Един дух се изтъпи, застана пред лицето на Господа и рече: «Аз ще го склоня». А Господ попита: «С какво?» Той отговори: «Ще изляза и ще стана лъжлив дух в устата на всичките му пророци». Господ каза: «Ти ще го склониш и ще изпълниш това. Иди и стори тъй». И ето Господ сега допусна лъжливия дух в устата на всички тия твои пророци, но Господ изрече за тебе лошо. А Хенановият син Седекия се доближи, удари Михея по бузата и рече: «Как? Нима излезе от мене духът Господен, за да говори в тебе?» Михей отговори: «Ето, ти ще видиш това в оне ден, когато ще бягаш от една стая в друга, за да се скриеш». Тогава израилският цар каза: «Вземете Михея и го отведете при градоначалника Амони и при царския син Йоаса и кажете: „Тъй говори царят, затворете го в тъмница и го хранете оскъдно с хляб и оскъдно с вода, докле се върна с миром“. Михей каза: «Ако се върне с миром, то не Господ е говорил чрез мене и рече: „Слушайте всички люде“». Израилският цар Йосафат, юдейският цар тръгнаха за Рамот Галаадски. Израилският цар рече на Йосафата: „Аз ще се преоблека и ще влеза в бой, а ти обличи царските си дрехи“. Израилският цар се преоблече и влезе в бой. Сирийският цар заповяда на колесниците началници, които бяха на брой 32, думайки: „Не се бийте нито с малък, нито с голям, а само с израилския цар“. Колесничните началници, като видяха Йосафата, помислиха: „Без друго това е израилският цар“, и се обърнаха против него, за да се ударят с него. Йосафат завика. Колесничните началници, като видяха, че той не е израилският цар, обърнаха се от него. А един човек опна случайно лък и рани израилският цар през шевовете на бронята. И царят каза на колесничаря си: „Върви назад и ме изведи из войската, понеже съм ранен“. Но в оня ден боят се усили и царят стоя на колесницата срещу сирийци, а вечерта умря. Кръвта от раната се лееше по колесницата. И при заних слънце беде обявено по целия стан: „Всякой да иде в града си, всякой в земята си“. Царят умря и биде докаран в Самария, и погребаха царя в Самария. Колесницата умиха на самарийския водоем, дето си миеха блудници, и всета лижеха кръвта му по словото на Господа, което той изрече. Другите дела на Ахава, всичко, що е направил, и къщата от слонова кост, що е съградил, и всички градове, що е построил, са описани в летописите на израилските царе. Ахав почина при отците си, и вместо него се възцари син му Охозия. Йосафат, син Асов, се възцари над Юдея в четвъртата година на израилския цар Ахава. Йосафат беше на 35 години, когато се възцари, и царува в Ярусалим 25 години. Майка му се казваше Азува, Салаилева дъщеря. Във всичко той вървеше по пътя на баща си Аса, не се отклоняваше от него, като вършеше каквото беше угодно пред очите на Господа. Само оброчищата не бяха отменени. Народът още принасяше жертви и къдеше по оброчищата. Йосафат сключи мир с израилския цар. Останалите дела на Йосафата и подвизите му, каквито е извършил и как е воювал, са описани в летописите на юдейските царе. И колкото блудници бяха останали от времето на баща му Аса, той изтреби от земята. В Идумея тогава нямаше цар, имаше царски наместник. Цар Йосафат построи кораби на морето, за да ходи в Офир за злато, но те не стигнаха до там, понеже се разбиха в Ецион Гавер. Тогава Ахавовият син Охозия каза на Йосафата: „Нека моите слуги отидат на кораби с твоите“, но Йосафат се не съгласи. Йосафат почина при отците си и биде погребан при тях в града на отца си Давида, и вместо него се възцари син му Йорам. Ахавовият син Охозия се възцари в Самария над Израиля
17-та година на юдейския цар Йосафата и царува над израилтяните в Самария 2 години. И върши каквото беше неугодно пред очите на Господа, и ходеше по пътя на баща си и на майка си, по пътя на Наватовия син Яровоама, който вкара в грях Израиля. Той служеше на Ваала, покланеше се и прогневи Господа Бога Израилев с всичко това, което бе вършил баща му.